Глава 20. Да се добера до Трей бе по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Не беше трудно едно момиче да влезе в общежитието на момчета в нормалните часове. Но след вечерния час, и то посред нощ, направо бе невъзможно. Трябваше да измисля нещо и затова се обадих на Еди, докато откарвах Едриан до дома му. Поне за едно никога не изпитвах вина да звъня на Еди по всяко време. Той никога не изключваше звука на телефона си, несъмнено за голямо удоволствие на Мика. Даже го подозирах, че спеше с телефона до възглавницата си. Да. Гласът на Еди прозвуча бодро и енергично, сякаш изобщо не бе заспивал. Както винаги бе нащрек и готов за действие. Искам да отидеш и да се опиташ да събудиш Трей, казах му. Соня е отвлечена и я държат в някакво странно място, с лого като татуировката на Трей. Трябва да проверим какво знае той. Еди за пръв път чуваше за отвличането на Соня, но не поиска допълнителна информация, нито се поинтересува откъде знае къде се намира Соня в момента. Знаеше, че напоследък тя е в опасност и кратката ми молба бе достатъчна, за да се задейства. Не знаех какво точно ще се случи, когато Еди намери Трей, тъй като нямаше как да говоря с Трей докато не настъпи утрото. Все пак трябваше от някъде да започнем. Добре, каза Еди. Веднага ще се заема. И ще ти звънна. Прекъснахме разговора. Сподавих една прозявка. Е, за сега сме на никъде. Да се надяваме, че Еди може да открие нещо. За предпочитане е междувременно да не пребие Трей, отбеляза Едриан. Той се бе сгушил на седалката до моята. Това бе единственият признак, че се чувстваше прекалено уморен от късния нощен час. Отдавна бе отвикнал от нощното вампирско разписание. Защото това определено ще намали шансовете ни да узнаем нещо повече. Направих гримаса. Ако Трей е замесен по някакъв начин, не съм сигурна, че искам да сме прекалено снисходителни с него. Но въпреки всичко, просто не мога да повярвам, че е участник в това. Хората постоянно се заблуждават в преценките си. Да вземем, например, теб. Мислиш ли, че Трей знае, че си член на тайно общество, което се стреми да скрие съществуването на вампирите от света? Всъщност. Да. Спрях на един червен светофар и пак се замислих за странното поведение на Трей. Той знае, че Джил е морой. Почти съм сигурна в това. Не го разбра веднага, но след като го научи, не престава да ми повтаря да я крия. А после, след като нападнаха Соня, ми каза да се пазя. Започнах да осъзнавам нещо ужасно. Той е знаел. Знаеше, че бях приятелка с Соня. И вероятно е знаел за нападението, но нищо не ми каза. Няма да се изненадам, ако неговата група действа против правилата на твоята. Тонът на Едриан се смекчи. Но ако това ще те накара да се почувстваш по-добре, струва ми се, че той е изпитвал угризения, след като се е опитал да те предупреди. Не съм сигурна, че това ме успокоява. О, Едриан! Спрях пред дома му и видях жълтия мустанг, ясно отличаващ се на фона на уличното осветление. Оставил си колата навън. Имаш късмет, че не са я прибрали. Ще я преместя, каза той. И не ме гледай така. Няма да шофирам в радиус повече от половин километър. Не съм нарушил твоите правила. Просто бъди внимателен, промърморих. Той отвори вратата на моето лате и погледна назад, към мен. Сигурна ли си, че искаш да се върнеш в училището? Ще те държат заключена, докато не съм не. И без това не мога да направя много. Искам да съм там в момента, в който ще мога да се добера до Трей. За сега разчитам само на Еди. Едриан не искаше да се раздели с мен, но накрая кимна. Обади се, ако възникне нещо. Ще продължа да се опитвам да достигна до Соня в сънищата й. Макар че до сега старанията ми бяха напразни. Една от най-смущаващите способности на духа беше, че владеещите неговата магия можеха да нахлуват в сънищата на другите. Ами ако не спи. Или това, или е другирана. Нито една от вероятностите не ме накара да се почувствам по-добре. Преди да се разделим, той задържа погледа си продължително върху мен. Върнах се в амбарут, където един сънен дежурен, без никакъв коментар, ми махна с ръка да вляза. Госпожа Уедърс отдавна се бе прибрала в дома си, а заместникът и за през нощта явно не се интересуваше особено кога излизам и кога се прибирам. Докато се изкачвах по стълбището, телефонът ми звънна. Беше Еди. Уф, отне ми цяла вечност, но накрая успях да събудя съквартиранта му, каза ми. И?
Не е там. Предполагам, че и миналата нощ не се е прибирал. Заради някакъв спешен случай в семейството му. Знае ли се кога ще се върне? Започвах да си мисля, че всички тези семейни дела на Трей могат да се окажат по-зловещи, отколкото предполагах. Искаше ми се също той да не беше единственият с татуировка с форма на слънце. Не. Тази нощ често се събуждах и после отново заспивах. Тялото ми бе изтощено от магията, но нервите ми бяха силно опънати заради соня, така че умората не успя да ме надвие. Отново се събудих и проверих телефона си, уплашена да не съм пропуснала някое повикване, въпреки че той бе настроен на максимална сила на звънене. Накрая се отказах от опитите да заспя и станах 2 часа преди времето за закуска. След като си взех душ и се облякох, нагласих кафеварката на най-силна степен, вече можеше да се влиза и излиза от кампуса. Не че имах кой знае каква полза от това. После проведох 2 разговора, първо позвоних в Спенсърс, за да проверя дали Трей е на работа. Не очаквах да го заваря на смяна, но беше удобно извинение, за да разбера дали е бил там през последните 2 дни. Оказа се, че не е бил. Следващото ми обаждане беше до Стантън, за да й съобщя за изчезването на Соня. Казах й, че разполагаме с следа, която свързва един от съучениците ми с ловците на вампири и че Соня вероятно я държат в някакво странно място извън града. Не си направих труда да й обясня откъде го зная, но Стантън беше толкова разстроена от новината за отвличането, че не попита нищо повече. По време на закуската заварих семейството си, заедно с Мика, в столовата на западния кампус. Еди, Анджелина и Джил седяха с смутени физиономии, което ми подсказа, че всички знаеха за Соня. Мика бърбореше весело за нещо, а аз останах с впечатлението, че присъствието му не позволяваше на другите да обсъждат това, за което наистина искаха да говорят. Когато Мика се обърна, за да попита нещо Еди, аз се наведох към Джил и промърморих на ухото й. Изведи го от тук. Да му кажа да си тръгне. Прошепна ми тя. Ако се налага. Или излез заедно с него. Но аз искам да. Тя прехапа устни, когато Мика отново се обърна към нея. Изглеждаше нещастна заради това, което трябваше да направи, но скоро придоби решителното изражение, което напоследък често виждах в нея. Кимна към чинията на Мика. Хей, свърши ли? Трябва да проверя нещо с госпожица Ямани. Ще дойдеш ли с мен? Разбира се, съгласи се Мика с грейнало лице. След като двамата си тръгнаха, се извърнах към Еди и Анджелина. Има ли някакви вести от Трей? Не, въздъхна Еди. Тази сутрин отново проверих. Съквартирантът му вече започва да ме мрази. Не го упреквам. Това ме подлудява. Простенах. Искаше ми се да заблъскам главата си в стената. Толкова сме близо, но сме напълно безпомощни. С всяка изминала минута се скъсява живота на Соня. Еди се намръщи. Можем ли да сме сигурни, че тя още е жива? Поне с нощи бе жива, отвърнах. Както Еди, така и Анджелина ме изгледаха удивено. Откъде знаеш? Попита тя. Хе-ме, ами, аз. О, това е невъзможно. Челюстта ми увисна, като погледнах за Деди. Та това е Трей. Абсолютно сигурно бе Трей, с помътнели очи, току-що влезе в столовата. Още влажната му коса го издаваше, че преди малко е бил под душа, но целият бе в синини и дръскотини, които едва ли можеха да се припишат само на футбола. Еди се задвижи, преди да успея да изрека нещо повече, а двете с Анджелина побързахме да го последваме. До някъде очаквах Еди да се нахвърли тутък си върху Трей. Но вместо това дампирът се изпречи пред Трей и му попречи да се присъедини към опашката пред Шубера. Стигнах до тях тъкмо на време, за да чуя как Еди го предупреди. Днес ще минеш без закуска. Идваш с нас. Трей се опита да протестира, но тогава видя Анджелина и мен. Внезапно Джил също се появи, очевидно отървала се от Мика навън. Тъжно изражение изкриви чертите на Трей, почти като на победен воин, преди да ни кимне уморено. Тогава да излезем отвън. Щом се измъкнахме през вратата, Еди сграбчи здраво Трей и го притисна към стената. Къде е Соня Карп? Изкрещя в лицето му. Разбираемо, Трей изглеждаше адски втрещен и изненаден. Еди бе жилав и мускулест, но повечето хора подценяваха силата му. Еди, дръпни се. Изсъсках, като се огледах нервно наоколо. Честно казано, и аз бях обсебена от същото желание, но нашият разпит нямаше да стигне далече, ако се появеше някой учител и си помислеше, че бием съученик.
Еди пусна Трей и отстъпи крачка назад, но застрашителният блясък в очите му не угасна. Къде е мястото, където я държите? Това като че ли пробуди Трей от вцепенението му. Откъде знаете за това? Сега ние задаваме въпросите, тросна се Еди. Не докосна отново Трей, но близостта му и заплашителната му поза не оставяха място за съмнение, че ако се наложи, бе готов да стигне до крайност. Соня още ли е жива? Трей се поколеба и аз почти очаквах да заяви, че не знае. Да, да, за сега. Еди отново се вбеси. Сграбчи ризата на Трей и го придърпа към себе си. Кълна се, че ако ти и твоите сбъркани приятелчета само веднъж и посегнете. Еди, предупредих го. Еди застина за миг. После пусна неохотно ризата на Трей, макар и да не помръдна от мястото си. Трей, подех, като се стараех да поддържам същия разумен тон, който използвах с Еди, в края на краищата Трей и аз бяхме приятели, нали? Трябва да ни помогнеш. Моля те, помогни ни да намерим Соня. Той поклати глава. Не мога, Сидни. Това е за твое добро. Тя е дяволско създание. Не зная какъв трик е разиграла пред теб или как е създала илюзията да прикрие истинската си същност, но не може да имаш доверие. Тя ще се обърне против теб. Остави ни. Остави ни да направим това, което трябва да се направи. Всички тези думи прозвучаха точно според пропагандата на войните. Но имаше нещо в начина, по който Трей ги изрече, имаше нещо в стойката му. Не можах точно да го определя и това ме накара да се усъмня в него. Хората вечно ме подиграваха, че не мога да загрявам социалните намеци, но сега точно бях почти напълно сигурна, че той самият не е съвсем съгласен с това, което групата му искаше от него. Ти не си такъв, Трей, заявих категорично. Мога да го кажа, защото много добре те познавам. Ти не би убил невинна жена. Тя не е невинна. Ето я пак тази проклета смесица от емоции и подозрения. Тя е чудовище. Знаеш всичко за тях. Знаеш на какво са способни. Не говоря за тези като нея. Кимна към Джил. А за другите? Неживите. Да не би Соня да ти изглежда нежива? Попита Еди. Видя ли си я с червени очи? Не, призна си Трей. Но имаме други сведения. От свидетели, които са я виждали в Кентъки. Разполагаме с свидетелства на жертвите й. При всичко това бе трудно да остана с спокойно изражение. Действително бях виждала Соня, когато беше с Тригой. Беше ужасяваща и ако имаше дори само наполовина шанс, щеше да избие и мен, и спътниците ми. Трудно бе да се приеме, че когато някой се превърне в Тригой, не може да контролира разума и душата си. Изгубва всякаква връзка с човечността си, или каквото там притежават мороите, и съвсем не са същите, каквито са били някога. Соня бе извършила ужасни, ужасни неща, но вече не беше онова дяволско създание. Соня се промени, казах аз. Тя вече не е от тях. Трей присви очи. Това е невъзможно. Измамили са те. Направили са ти нещо като... Не зная. Като черна магия. Така до никъде няма да стигнем, изръмжа Еди. Обади се на Дмитрий. Двамата ще го притиснем и ще го принудим да ни каже къде се намира това място. Прониквал съм в затвор. Едва ли ще е толкова трудно да вляза в това място? О, така ли мислиш? Мрачна усмивка изкриви чертите на Трей. Това място е заградено с ограда, по която тече електрически ток. И вътре е пълно с въоръжени мъже. Освен това мястото е много добре охранявано. Не можеш просто така да влезеш там. А защо тя още е жива? Попита Анджелина. Явно осъзна колко странно прозвуча въпросът ти, затова побърза да обясни. Това е. Искам да кажа, че се радвам, че е жива. Но ако я мислите за такова зло, защо вече не сте я ликвидирали? Погледна към мен и приятелите ми. Извинявайте. Това е добър въпрос, успокои Еди. На Трей му трябваше доста време, преди да ни отговори. Имах чувството, че се разкъсва между това да опази тайните на своята група и в същото време да се оправдае пред нас. Защото всички ни подлагат на изпитания, изрече накрая той. За да се види кой заслужава да извърши убийството. О, Боже мой! Ахна Джил. Ето значи на какво се дължат пресните ти белези, отбелязах, макар че опасенията ми за домашно насилие все още не се бяха разсеяли напълно. Ти се състезаваш, за да убиеш жена, която не ти е сторила нищо. Престани да говориш така. Извика Трей. Сега наистина изглеждаше много разстроен. Тя не е невинна.
Само, че не си сигурен, възразих му аз. Нали? Нима собствените ти очи не ти разкриват какво представляват твоите приятели, ловците? Той предпочете да не реагира на това обвинение. Семейството ми очаква това от мен. Ние всички трябва да се опитаме, особено след провала при нападението на алеята. Тогава изгубихме позволението да я убием, заради което съветът определи тези изпитания, за да изкупим грешката си и да докажем, че сме достойни за доверието. Да получиш позволение да убиеш някого беше достатъчно отвратително, но останалата част от изявлението му бе тази, която предизвика закъсняла реакция у мен. Ти си бил там. Промълвих невярващо. На алеята, да. Ти си бил. Ти си бил този, който ме сграбчи. Припомних си всичко, изненадата и колебанието на нападателя ми. Смутеното лице на Трей потвърди подозрението ми. Знаех, че беше приятелка с тях. Личеше си само като ви гледах, макар че отначало не разбрах какви сте вие, двамата. Последните му думи бяха отправени към Еди и Анджелина. Трей отново се обърна към мен. Познах татуировката още при първата ни среща. Но реших да не й обръщам внимание, защото не смятах, че си въвлечена в нещо като това, в което аз бях замесен. Мислех си, че само се шляеш с безвредните вампири, така че не очаквах да бъдеш там в онази вечер. Никога не съм искал да те нараня. И все още не искам, заради това не бива да се намесваш в тази работа. Писна ми от всичко това, заяви Еди. Истинско чудо бе, че толкова дълго запази търпение. Трябва да разбием вратите на това място и да. Почакай, почакай. В главата ми се зароди една идея, поредното налудничаво хрумване. Трей, нали каза, че Еди не може просто така да се вмъкне там. А аз мога ли? Какви ги говориш? Попита Трей и по лицето му се изписа едновременно подозрение и объркване. Ти знаеш каква съм. Знаеш с какво се занимавам. Вместо отговор Трей само кимна. Някога нашите две групи са били обединени. Онези мъже, които ме спряха на улицата, ми казаха, че според тях ние трябва да действаме заедно. Войните се нуждаят от ресурсите на алхимиците. Значи, какво? Сделка ли искаш? Попита Трей и се намръщи. Не. Искам само да говоря пред този ваш съвет. Искам да обясня защо Соня не е. Хе-ме, защо не изглежда така, както преди? Има един морой, който владее специална магия и той може дори да ви покаже. Не, веднага ме прекъсна Трей. Никой от тях няма да бъде допуснат вътре. Те са толерантни, но такива са правилата. Вие, хибридите, също няма да бъдете допуснати. Отново говореше на Еди и Анджелина. Никога не бях чувала да се използва термина хибриди, но смисълът бе ясен. Добре, съгласих се. Само хора. Аз съм човек. Вашата група иска да работи с моята група. Позволи ми да дойда с теб. Невъоръжена. Ще поговоря с твоите водачи. Не, Сидни, възпротиви се Еди. Не можеш да отидеш сама. За Бога, те се опитаха да обезглавят Соня. Помниш ли какво каза Кларенс за екстремистите, които го дебнели? Ние не нараняваме хора, заяви Трейс непоколебим тон. Тя ще бъде в безопасност. Вярвам ти, казах му. И зная, че никога няма да позволиш да ми се случи нещо лошо. Виж, не си ли любопитен да узнаеш защо Соня сега е такава? Можеш ли да допуснеш, че е възможно твоите хора да са сгрешили? Ти каза, че се отнасяте толерантно към мороите. Тя е една от тях. Позволете ми да го обясня. Не искам нищо друго, освен възможността да говоря. И гаранция за сигурността й, добави Анджелина, която изглеждаше вбесена почти колкото Еди. Той кимна в потвърждение на думите й. Вие, момчета, нали много държите на честта? Тогава обещайте, че тя ще е в безопасност. Тъкмо честта ни повелява да приемем тази мисия, заяви Трей. Щом обещаем, че тя ще е в безопасност, значи нищо няма да застрашава живота й. Тогава ги попитай, притиснах глас. Моля те, ще го направиш ли заради мен? Като мой приятел? При тези мои думи лицето на Трей се сгърчи болезнено. Преди той твърдеше, че ми е благодарен, задето миналия месец му помогнах да разбие групата за нелегални татуировки. Това би задължило всеки приятел, да не говорим за някой, възпитан в безкомпромисни принципи, с силно чувство за чест. При все това бях убедена, че в случая не ставаше дума само за чест. С Трей бяхме приятели, при това помежду ни имаше много повече общи неща, отколкото някога съм осъзнавала.
И двамата бяхме членове на групи, които искаха да контролират живота ни, при това най-често в нежелана от нас насока. Освен това имахме властни бащи. И ако с Трей не преследвахме толкова противоположни цели, може би щяхме да се посмеем на всичко това. Ще ги попитам, реши Трей. Нещо ми подсказа, че той също мислеше колко си приличаме. Правя го заради теб. Но нищо не мога да ти обещая. Тогава ги попитай сега, изръмжа Еди. Нямаме време за губене. Предполагам, че и Соня няма. Трей не го отрече. Аз се поколебах, като внезапно се запитах дали това е разумно решение. Какво ще се случи, ако изпуснем Трей от поглед? Дали все пак нямаше да е по-добре да го завлечем при Дмитрий? А Соня? Колко време й остава? Хайде, повторих на Трей. Трябва да се свържеш с тях още сега. Няма да влизаш в часовете. Навярно за пръв и последен път изричах подобни думи. Кълна се, рече Трей. Още сега ще им позвъня. Училищният звънец сложи край на срещата ни. Макар че ако имахме шанс да спасим Соня още в този момент, знаех, че всеки от приятелите ми незабавно щеше да напусне кампуса. Оставихме Трей да тръгне и той се запъти към общежитието си, а не към класните стаи. Анджелина, вече изтърпяла наказанието си, тръгна с Жил, а двамата седи влязохме в кабинета по история. Това беше грешка, заяви той с мрачна физиономия, докато гледаше отдалечаващия се Трей. Нищо чудно да изчезне и така ще се простим с всички шансове да освободим Соня. Не мисля, че ще го направи, възразих му. Познавам Трей. Той е добър човек. Мога още да ти кажа, че дори да вярва, че стригоите трябва да бъдат изтребени, не е 100% сигурен за Соня. Ще направи каквото може. Мисля, че точно сега се разкъсва между това, на което цял живот са го учили, и това, което започва да вижда с очите си. Звучи ли ти познато? Обади се един вътрешен глас. Отчасти се надявах, че Трей веднага ще ми даде отговор. Например, в часа по химия. Но той не се появи нито в този, нито в някой от останалите часове за този ден. Предполагах, че тези неща изискват повече време. Търпението и вярата ми бяха възнаградени чак към края на деня, когато получих SMS от него. Още уреждам въпроса. Някои искат да разговарят. Други се нуждаят от убеждаване. Еди не прие този SMS като бетонно доказателство, когато му го показах, но аз си казах, че Трей не би ми го написал, ако е офейкал от града. Еди настояваше да се срещнем с Дмитрий и заедно да обсъдим стратегията при новото развитие на събитията. Така че решихме да отидем заедно до центъра. Изпратих покани до членовете на нашето семейство да се срещнем пред общежитието в източния кампус след половин час. Първа пристигна Джил, но се спря, още щом ме видя. Леле, Сидни. Косата ти. Вдигнах глава от телефона, докато отговарях на един SMS от Брейдан, в който му съобщавах, че този уикенд няма да можем да се видим. Какво за нея? Ами всички тези пластове. Супер подчертават лицето ти. Отново ме гледаше по онзи странен начин. Ами, да, промърморих, с надеждата да сменя темата. Всичко е, хе-ме, заради доброто подстригване. Съжалявам, че преди малко трябваше да се отървем от Мика. Отне и няколко секунди, за да включи, но забележката ми я изтръгна от прехласването и по косата ми. О, не. Няма нищо. Искам да кажа, че и без това нещата помежду ни стават все по-напрегнати. Така ли? Последният път, когато го видях, Мика ми се стори все така весел и безгрижен. Да не би още да имате проблеми. Ами. Предполагам, че аз имам. Наистина го харесвам. Обичам да излизам с него и приятелите му. Но все нещо ми напомня, че връзката ни е обречена. Както, например, тази сутрин. Съществува цял един свят, от който той не може да бъде част. Аз не мога да понеса мисълта, че трябва да го лъжа или да го държа на страна от живота ми. Трябва да го направя. Наистина. Да скъсам с него. Зная, че съм го казвала и преди, но сега действително го мисля. Ние сме тук, ако се нуждаеш от приятелско рамо, заявих и наистина го мислех, но ако след това Джил дойде да плаче на рамото ми, не бях напълно сигурна какво трябва да й кажа. Може би ще изровя някаква книга с подходящи съвети за раздяла, преди тя да пристъпи към действие. Тя се усмихна накриво. Знаеш ли какво е най-тъпото? Искам да кажа, че не искам да скачам от един приятел към друг, а и все още се интересувам от Мика, но започвам все по-често да забелязвам колко готин е Еди.
Той е страхотно момче, потвърдих аз. Връзките между Моро и Дампири, когато са по-големи, не се поощряват, но сега. Искам да кажа, че познавам една двойка в Свети Владимир. Засмя се смутено. Зная. Дори не бива да говоря такива неща. Не бива да мисля за нов приятел, когато още съм с предишния. Но все пак, колкото повече съм седи, той е толкова храбър и уверен. Би направил всичко за нас, нали? Прилича на герой от приказка, само че в реалния живот. Но той е толкова отдаден на работата си, че вероятно никога не би се заинтересувал от някоя като мен. Няма време за срещи. Всъщност, мисля, че много би се заинтересувал от теб, казах аз. Очите и мигом се разшириха. Наистина ли? Исках да й разкажа всичко. Но вместо това подбирах внимателно думите си, тъй като не желаях да издавам тайните му, особено след като той вече ми бе казал да го оставя сам да се погрижи за личния си живот. Той непрекъснато говори колко си умна и компетентна. Мисля, че определено е готов за нещо по-различно в отношенията ви. Той ми бе казал също, че не се смята достоен за нейната любов, но тази убеденост можеше да се пропука, ако Джил действително се увлече по него. Тя потъна в мислите си и не си казахме нищо повече по темата. След малко се появиха Еди и Анджелина. Потеглихме към града. Оставих Джил и двамата дампири при Елдриан, а аз трябваше да купя нещо. За мен бе много мъчително да чакам Трей да ми се обади, затова се нуждаех от нещо, което да ми отвлече вниманието. Освен това някои от химикалите ми на алхимик бяха на изчерпване, а исках да съм сигурна, че ще съм максимално подготвена преди авантюрата ми в лагера на войните. Телефонът ми звънна, докато още пазарувах. Беше Трей. Излязох пред магазина за билки, за да говоря с него. Уреди се, каза ми той. Можеш да тръгваш. Ще се срещнат до вечера с теб, но трябва да си сама. Потреперих едновременно от безпокойство и от възбуда. Тази вечер изглеждаше изненадващо скоро, ала бе точно това, което желаех. Трябваше по-скоро да измъкнем Соня оттам. Ще дойда да те взема в 7, продължи Трей. И? Ами, много съжалявам. Но трябва да пътуваш с вързани очи. Аз ще се погрижа никой да не ни следи. Ако забележа, че имаме опашка, всичко пропада. Разбирам, промълвих, макар че едно пътуване с вързани очи правеше всичко още по-страшно. Освен това, додаде той, ние си искаме обратно меча. Уговорих се с него да ме вземе от дома на Елдриан, защото имах чувството, че Дмитрий и Еди ще имат да ми казват доста неща, преди да тръгна. Всъщност им се обадих веднага, след като свърших разговора с Трей, за да им съобщя новината. Позваних и на Стантън, за да я осведомя за последните събития. Хрумна ми, че може би трябваше да й се обадя по-рано, но първо исках да получа ясен отговор от Трей. Не ми харесва идеята да отидеш сама, заяви тя. Но не ми се вярва да те наранят. Изглежда те наистина предпочитат да стоят на страна от хората, и най-вече от нас. А ако има шанс да измъкнеш Соня Карпот там? Добре. Това ще ни спести доста разправи и с мороите. Тонът на Стантън обаче ми подсказа, че макар да смяташе, че ще бъда в безопасност, не беше оптимистично настроена за съдбата на Соня. Внимавай, госпожице Сейдж. Когато пристигнах, атмосферата в апартамента на Елдриан бе заредена с напрежение. Дмитрий, Еди и Анджелина бяха изнервени, вероятно защото бяха изолирани от акцията. Изненадващо, Елдриан също изглеждаше разстроен, макар че не можех да си обясня защо. Джил го следеше с загрижен поглед и двамата продължиха да се взират един в друг. Несъмнено си разменяха чрез връзката неуловими за другите съобщения. Най-после той отклони очи, все едно слагаше край на разговора. Джил въздъхна и отиде в кухнята при другите. Започнах да говоря с Елдриан, но Еди ми махна с ръка да отида при него. Тъкмо обсъждаме дали да ти дадем оръжие, или не, каза ми той. Е, отговорът е не, незабавно го отрязах. Забрави ли, че ще ми завържат очите? Мислиш ли, че няма да ме претърсят и за оръжие? Все трябва да има някакъв начин, намеси се Дмитрий. Понеже бяхме в стая с климатик, той беше с дългото си кожено пълто. Не мога да ти позволя да отидеш съвсем беззащитна. Не съм изложена на опасност. Имах чувството, че цял ден повтарям едно и също. Те може да са откачени, но Трей каза, че ако дадат думата си, държат на нея. Соня обаче няма такива гаранции, изтъкна Дмитрий.
Никакво оръжие няма да ми помогне да я спася, припомних му. Освен способността ми да разсъждавам. А с това съм максимално въоръжена. Но уверенията ми не успокоиха дампирите. Отново започнаха да спорят помежду си, а аз ги оставих, за да потърся вода за пиене. Елдриан извика от дневната. В кухнята има диетични безалкохолни. Отворих хладилника. Наистина беше зареден с всякакви видове безалкохолни. Освен това имаше повече храна, отколкото някога бях виждала там. Още едно проявление на щедростта на Нейтан Ивашков. Грабнах една кутия с диетична кола и седнах до Елдриан на дивана. Благодаря, промърморих и отворих кутията. Това е най-доброто нещо, което можеш да ми предложиш, след едно джелато, разбира се. Джелато. Той повдигна вежди. Звучи ми като десерт, Сейдж. Е, признах. Тази обикновена размяна на реплики ми действаше успокоително сред цялото това напрежение. Ти си виновен, задето го спомена вчера. Сега не мога да спра да си мисля за джелато. Исках да си поръчам на вечерята с нощи, но Брейдан ме разубеди, което навярно обяснява защо толкова много купнея за тази ледена вкуснотия. Когато не можеш да имаш нещо, го искаш още повече. Да, рече той горчиво. Непрекъснато ми се случва. Защо си толкова вкиснат? И ти ли мислиш, че трябва да имам някакво оръжие? Беше много трудно да се отгадне на къде ще се промени настроението на Елдриан. Не, аз приемам твоята гледна точка и мисля, че си права. Не, че ми харесва идеята да ходиш там. Трябва да помогна на Соня. Той ме изгледа изучаващо и се усмихна. Зная, че ще го направиш. Иска ми се да можех да дойда с теб. О, така ли? Ще ме защитаваш и ще ме измъкнеш оттам, дори на сила, както заплаши да направиш с нощи. Подразних глас. Хей, дори и това, ако се наложи. И теб, и Соня. Ще приметна по една на всяко рамо. Супер мъжкарски, нали? Много, признах, щастлива, че той отново се шегуваше. Но оживлението му помръкна и Елдриан отново стана сериозен. Нека те попитам нещо. Кое е по-страшно, да влезеш в берлогата на откачени, готови да убиват човешки същества или да бъдеш в безопасност с вампири и полувампири, независимо, че са малко ексцентрични? Осведомен съм за резервите, които вие, алхимиците, имате към нас, но толкова ли е силна лоялността към расата ви, че... Не зная. Че отделната личност няма значение? Това бе изненадващо задълбочен въпрос от страна на Елдриан. Освен това беше отглас на пътуването ми до бункера на алхимиците, за да видя Кит. Припомних си как бащата на Кит не се тревожеше за моралния облик на сина си. За него най-важното беше Кит да не е в приятелски отношения с вампирите. Замислих се и за инцидента на алеята и колко упорито войните отказваха да признаят всяка истина, която не съвпадаше с техните разбирания. И накрая погледнах към дампирите, които спореха в кухнята и продължаваха да си блъскат главите как да опазят двете ни с Соня, независимо колко рисковано ще бъде за самите тях. Пак се обърнах към Елдриан. Предпочитам вампирите. И лоялността към расата си има граници. Нещо в изражението на Елдриан се промени, но аз почти не му обърнах внимание. Бях твърде поразена от откритието, че думите, които току-що бях изрекла, се смятаха за най-висше предателство към алхимиците. По-късно Еди и Анджелина излязоха, за да ни донесат вечеря, а аз им позволих да вземат колата ми, тъй като Еди щеше да кара. Докато ги нямаше, Дмитрий се опита да ми набие в главата още техники за самозащита, но ми бе трудно да науча кой знае колко за толкова кратко време. Не спирах да си мисля за предупреждението на Улф да избягваме опасните места. Какво би казал той, ако знаеше, че се каня да вляза в леговището на въоръжени до зъби ловци на вампири? Най-сетне Еди и Анджелина се върнаха, ядосани, че ги забавили в ресторанта. По едно време се усъмних дали ще успеем да се приберем на време, изсумтя Еди. Опасявах се, че нищо няма да успееш да хапнеш, преди да потеглиш на мисията си. Не зная дали въобще ще мога да сложа нещо в устата си, признах. Въпреки смелите ми думи преди малко, започвах да се изнервям. О, можеш да задържиш ключовете, в случай че се нуждаеш от кола. Той отиде до чантата ми с ключовете и все пак ги пусна вътре. Сигурна ли си? Напълно. Еди свира мене и отново извади ключовете. За моя изненада Елдриан го наблюдаваше с присвити очи и като че ли беше разстроен от нещо. Днес не разбирах променливите му настроения.
Той се изправи и пристъпи към Еди. След няколко мига двамата се отдръпнаха по-настрани и заспориха шепнешком за нещо, което явно се отнасяше до мен, защото ме погледнаха няколко пъти. Останалите изглеждаха притеснени и внезапно се разбъбриха нервно, като прескачаха от тема на тема. Аз само местех поглед от един към друг, без да можех да се отърся от чувството, че изпускам нещо много важно. Трей ми позвани точно в 7, като ми съобщи, че ме чака отпред. Станах от стола, взех меча и поех дълбоко дъх. Пожелайте ми късмет. Ще те изпратя, заяви Елдриан. Елдриан, предупреди го Дмитрий. Елдриан завъртя очи. Зная, зная. Не се тревожи. Обещах. Какво бе обещал? Никой не ме осветли. Нямаше много завървене, тъй като той живееше на партера, но като излязохме отвън, ръцете му ме стиснаха за раменете. Прониза ме тръпка, както от докосването, така и от неочаквания жест. Обикновено той си позволяваше прояви на нежност единствено към Джил. Сейдж, промълви. Говоря ти съвсем сериозно. Бъди внимателна. Не се прави на героиня, вътре си имаме достатъчно от тях. И независимо какво ще се случи, искам да знаеш, че никога не съм се съмнявал в това, което правиш. Постъпката ти е умна и смела. Звучиш ми, като че ли вече всичко е приключило с пълен провал, казах. Не, не. Аз само. Ами, искам да знаеш колко много аз вярвам в теб. Добре, кимнах, леко озадачена. Отново ме обзе чувството, че нещо не са ми казали. Надявам се планът ми да проработи. Трябваше да се отдръпна от Елдриан, но не можах. Поради някаква причина се колебаех да тръгна. Тук се чувствах сигурна и защитена. След като си тръгна, наистина щях да вляза в леговището на лъва. Постоях още няколко мига, наслаждавайки се на спокойствието, което сякаш струеше от ръцете на Елдриан, сетне неохотно се отдръпнах. Моля те, бъди внимателна, повтори той. И се върни жива и здрава. Ще се върна. Импулсивно смъкнах веришката с кръста и я натиках в дланта му. Този път наистина го вземи. Задръж го, докато се върна. Ако тревогата те надвие, го погледни и си кажи, че аз трябва да се върна за него. Освен това много си отива с дрехи в цвят, как и в неутрални цветове. Боях се, че ще ми го върне, но той само кимна и стисна силно кръста. Тръгнах, чувствайки се леко уязвима без него, но се надявах да вдъхне сили на Елдриан. Моите притеснения внезапно ми се сториха незначителни. Исках Елдриан да е добре. Настаних се в колата на Трей, на седалката до неговата и веднага му подадох меча. Той изглеждаше зле, както и преди. Сигурна ли си, че искаш да го направиш? Да, абсолютно. Дай да проверя мобилния ти телефон. Подадох му го и той го изключи. Върна ми го, заедно с превръзка за очи. Имам ти доверие. Можеш сама да си я сложиш. Благодаря. Понечих да си я сложа, но импулсивно се извърнах назад и погледнах към сградата за последен път. Елдриан още стоеше отпред, с ръце в джобовете, с загрижено лице. Като видя, че го гледам, се насили да се усмихне леко и вдигна едната си ръка за... Какво? За сбогом? Или за благословия? Не знаех, но жестът му ме накара да се почувствам по-добре. Последното, което видях, бе проблясъка на кръста на слънчевата светлина, точно преди да закрие очите си с превръзката. И мракът ме обгърна. Глава 21. Гледала съм филми, в които героите с завързани очи могат да разберат къде отиват, благодарение на вродения си талант да усещат движението и посоката. Но не аз. След първите няколко завоя вече не можех да кажа къде точно в Палм Спрингс се намирахме, особено след като заподозрях Трей, че нарочно заобикаля, за да се увери, че не го следят. Разбрах единствено, когато излязохме на Първо Римско 10, заради усещането за простор на голямата междущатска магистрала. Не знаех в каква посока се бяхме насочили, нито имаше начин точно да измеря времето, през което пътувахме. Трей не се оказа особено разговорлив, макар че все пак отговаряше лаконично на въпросите ми. Кога се присъедини към ловците на вампири? Войните на светлината, поправи ме той. Още от раждането ми. Значи за това винаги говориш за напрежение в семейството и колко много се очаква от теб, нали? За това ли баща ти е толкова загрижен за спортната ти форма? Приех мълчанието на Трей като косвено потвърждение и продължих да го притискам, за да измъкна от него колкото можех повече информация. Твоите хора колко често организират, срещи?
И винаги ли ви подлагат на такива брутални изпитания? Съвсем доскоро нищо не ми даваше основание да подозирам, че животът на Трей е много по-различен от този на всеки спортист в гимназията, който се старае да получава добри бележки, работи в свободното си време и общува активно с приятелите и съучениците си. Всъщност, като се замисли човек за всичко, с което Трей обикновено се занимаваше, беше трудно да си представя, че изобщо му остава време за войните. Нямаме редовни срещи, осведоми ме той. Е, поне не за тези, които са на моето ниво. Чакаме, докато не ни призоват, обикновено когато има лов. Или понякога си устройваме състезания, за да проверяваме силите си. Нашите водачи обикалят навред и събират войните от най-различни места, за да бъдат готови. Готови за какво? За деня, в който окончателно ще сложим край на вампирската напаст. И ти наистина вярваш, че този ваш лов е начинът да се постигне това? Че това е правилното, което трябва да се направи? Виждала ли си ги някога? Попита той. Онези демони, неживите вампири? Виждала съм доста от тях. И не смяташ ли, че трябва да бъдат унищожени? Не това се опитвам да ти кажа. Повярвай ми, не изпитвам топли чувства към стригоите. Същественото в случая е, че Соня не е една от тях. Отново се възцари тишина. Не след дълго усетих, че отбихме от магистралата. Пътувахме още малко, докато колата не намали отново скоростта и зави по някакъв чакълест път. Скоро след това спряхме и Трей спусна прозореца си. Това ли е тя? Попита някакъв непознат. Да, каза Трей. Изключи ли мобилния и телефон? Да. Тогава я заведи вътре. Те ще довършат обискирането. Чух как се отвори с скърцане някаква порта, после подкарахме по път, насипан с чакъл и накрая продължихме по нещо като черен път. Трей спря колата и изключи двигателя. Отвори вратата си, а в същото време някой друг отвори моята. Една ръка се отпусна върху рамото ми и ме побутна напред. Хайде, излизай. Бъди внимателен с нея, предупреди го Трей. Поведоха ме от колата в някаква сграда. Свалиха превръзката от очите едва след като чух да се затваря и залоства врата зад гърба ми. Намирах се в празна стая, с неизмазани стени и голи крушки на тавана. Около мен и Трей се струпаха четирима души, трима мъже и една жена. Всичките ми се сториха малко над 20 годишни, като двама от тях разпознах, те ме бяха спрели в кафенето. Всички бяха въоръжени. Изпразни си чантата, нареди Джеф, мъжът с късо подстриганата черна коса, с златната обеца с древния символ на слънцето. Подчиних се и изпразних съдържанието на чантата си върху импровизираната маса от парче шперплът, поставено върху няколко тухли от сгорбетон. Докато ровеха извещите ми, жената ме опипа, за да е сигурна, че нямам скрит микрофон. Косата й беше нескопосано изрусена, а върху лицето й бе застинала озъбена гримаса, но поне ме претърси професионално и ефективно. Какво е това? Попита русата коса от кафенето, като вдигна малка найлонова торбичка, пълна с изсушени билки и цветя. Не ми приличаш на наркоманка. Това са подпури, осведомих го. Носиш подпури в чантата си. Недоверчиво ме попита той. Свихра мене. Ние носим със себе си всякакви неща. Но преди да дойда тук, извадих всички киселини и химикали. Той пренебрегна подпорите като нещо безвредно и ги захвърли върху купчината от другите проверени вещи, като портмонето ми, шишенце с гел за дезинфекция на ръцете и обикновена дървена гривна. Забелязах, че в купчината имаше и чифт обеци, златни дискове, украсени с сложно усукани спирали и миниатюрни скъпоценни камъни. Бяха красиви, но никога не ги бях виждала. Определено нямах намерение да привличам вниманието им към каквото и да било, особено когато жената сграбчи мобилния ми телефон. Трябва да го унищожим. Аз го изключих, каза Трей. Но тя може пак да го е включила. Може да бъде проследен. Няма да го включи, възрази Трей. Освен това вече става малко параноично, нали? В реалния живот никой не разполага с чак такива технологии. Ще останеш силно изненадан, промърмори жената. Той протегна ръка. Дай ми го на мен. Аз ще го пазя. Идването и тук се основава на взаимно доверие. Тя продължи да се колебае, но накрая Джеф кимна. Трей пъхна телефона в джоба си и аз му бях благодарна за това. В телефона имаше запомнени много номера, които щеше да ми е трудно да възстановя.
След като всичко в чантата ми бе проверено и отново върнато в нея, ми позволиха да я взема със себе си. Добре, каза русата коса. Да вървим на арената. Арена? Трудно ми бе да си представя какво може да означава това на подобно място. Видението ми върху сребърната чиния не ми показа много от сградата, с изключение на това, че беше едноетажна и доста порутена. Тази стая беше в пълен унисон с нея. Ако се приемеше, че старомодните брошури са свидетелство за разбиранията на войните за добър стил, то трябваше да очаквам тази арена да се помещава в някакъв гараж. Оказа се обаче, че съм сгрешила. Това, което не достигаше на войните на светлината в другите области на дейността им, го бяха компенсирали в арената, чието официално название, както ми бе пояснено, бе арена на божественото сияние на свещеното злато. Арената беше построена върху поляна, заобиколена от няколко сгради. Не бих могла да я нарека просто двор. Беше по-голяма, като теренът бе застлан с отъпкана песъчлива пръст. На цялостния декор му липсваха блясък и модерен вид, но докато оглеждах всичко наоколо, не можех да не си спомня за думите на Трей, че войните са дошли тази седмица в града. Ако твърдението му бе истина, те трябва доста бързо да са спретнали всичко това. Което все пак си беше доста впечатляващо. И плашещо. От към двете насрещни страни на арената се издигаха по два реда паянтови дървени седалки. От едната страна бяха насядали 50-ина зрители, предимно мъже на различна възраст. Когато ме въведоха, всички погледи, подозрителни и дори враждебни, се приковаха върху мен. Дали знаеха нещо за алхимиците и нашата история? Всички бяха облечени скромно, но тук там видях да проблясва злато. Мнозина от тях носеха някакво украшение, игли за вратовръзки, обеци или други, с древния или съвременния символ на слънцето. Другите два реда седалки бяха почти празни. На тях седяха един до друг само трима мъже, по-възрастни, на години приблизително колкото баща ми. Те бяха облечени в жълти роби с златна бродерия, изкряща в оранжево от лъчите на залязващото слънце. На главите им се извисяваха внушителни златни шлемове, гравирани с стария символ на слънцето, кръг с точка. Те също не ме изпускаха от погледите си, затова изправих глава с надеждата да прикрия треперенето на ръцете си. Нямаше да бъда убедителна в опитите си да защитя Соня, ако изглеждах оплашена. По стълбовете около арената плющяха знамена във всякакви форми и размери, изработени от скъпи, плътни материи, напомнящи ми за средновековните гоблени. Очевидно не бяха стари, но въпреки това придаваха на мястото пищен и церемониален вид. Знамената изобразяваха доста различни мотиви. Някои бяха като изскочили буквално от старата история, като показваха стилизирани фигури на рицари, сражаващи се срещу вампири. Тръпки ме побиха, като се вгледах в тях. Все едно, че наистина се бях върнала назад във времето, озовавайки се сред група, стара колкото обществото на алхимиците. Имаше и други знамена, по-абстрактни, изобразяващи слънца като татуировката на гърба на Трей. Запитах се дали тази по-нова интерпретация на слънцето не е нещо като призив към днешната младеж. За по-малко от седмица, не преставах да си повтарям през цялото време. Организирали са се за по-малко от седмица. Пътуват с всичко това, готови да го сглобят, щом ги уведомят, че трябва да се провеждат състезания или екзекуции. Може и да са примитивни, но това не ги прави по-малко опасни. Макар многочислената тълпа от зрители да имаше доста групи за страшителен вид, като някакво опълчение, изскочило от дънгорите, за мен бе облегчение, че поне на пръв поглед не бяха въоръжени. Само моят ескорт носеше оръжие. Цяла дозина пушки бяха прекалено много за моя вкус, но трябваше да се примиря. И да се надявам, че повечето охранители носеха оръжията само заради шоуто. Стигнахме до края на празните редици от седалки. Трей излезе напред и застана до мен. Това е висшият съвет на войните на светлината, обясни ми. Посочи поред към всеки от тримата, магистър Джеймсън, магистър Анджелети и магистър Ортега. Това е Сидни Сейдж. Добре дошла, малка сестро, заговори магистър Анджелети с тържествен тон. Имаше дълга, невчесана брада. Отдавна беше време нашите две групи да се помирят и изгладят разногласията си. Ще бъдем много по-силни, ако сме единни. Удостоих го с най-любезната усмивка, която бях способна да изцедя. Реших да не изтъквам, че алхимиците надали ще приветстват присъединяването към нашите редици на въоръжени до зъби фанатици. За мен е чест да се срещна с вас, господа.
Благодаря ви, че ми разрешихте да се явя пред вас. Бих искала да поговоря с вас за... Магистър Джеймсън вдигна ръка, за да спре встъпителното ми словоизлияние. Очите му бяха твърде малки за лицето му. Всяко нещо с времето си. Първо, бихме искали да ти покажем колко усърдно тренираме нашата младеж, за да се сражава във Великия кръстоносен поход. Така както вие усъвършенствате и дисциплинирате ума, така ние се грижим за силата и издръжливостта на тялото. Като по неизречена заповед вратата, през която току-що бяхме влезли, се отвори. Към центъра на арената се запъти познато лице, Крис, братовчедът на Трей. Носеше работни панталони, без риза, при което ясно се виждаше слънцето с стилизираните лъчи, татуирано на гърба му. Когато застана в средата на арената, лицето му бе смръщено в свирепа гримаса. Предполагам, че познаваш Крис Хуарес, каза магистър Джеймсън. Той е един от финалистите в този последен рунд на двубоя. Другият, разбира се, също го познаваш. Каква ирония на съдбата е двама братовчеди да мерят сили, но и съвсем закономерно, след като и двамата се провалиха в първоначалното нападение срещу дяволското изчадие. Извърнах се към Трей. Челюстта ми увисна от смайване. Ти си един от съперниците за това кой да убие Соня. Едва успях да изрека тези думи. Изпълнена с тревога, се обърнах към съвета на войните. Беше ми казано, че ще имам шанс да пледирам в защита на Соня. Ще имаш, потвърди магистър Ортега, но от тона му си личеше, че това ще е напразно усилие и загуба на време. Само първо трябва да определим нашия шампион. Съперници, займете местата си. Едва сега забелязах, че Трей бе останал само с долнището на анцуга си, все едно се готвеше за футболна тренировка. Смъкна ризата си и ми я подаде, понеже нямаше къде другаде да я остави. Взех я и продължих да се взирам в него, все още не способна да повярвам на това, което се случваше. За кратко той срещна втренчения ми поглед, но побърза да отвърне очи. Пристъпи към братовчет си, а магистър Джеймсън ме покани да седна. Трей и Крис застанаха един срещу друг. До някъде се смущавах да гледам две момчета без ризи, но видът им не подсказваше, че ще се случи нещо неприлично. Впечатлението от първата ми среща с Крис не се бе променило. Двамата с Трей бяха в отлична физическа форма, мускулести и силни, с тела на мъже, които постоянно работят и тренират. Единственото предимство на Крис, ако въобще имаше такова, бе ръстът му, което също бях забелязала при предишната ни среща. Ръстът му. Спомените от алеята внезапно се пробудиха в мен. Тогава видях малко от нападателите, но един от тях, онзи, който размахваше меча, беше висок. Крис трябва да е бил този, който първоначално е бил определен да убие Соня. От вратата се появи още един мъж, облечен с роба, която обаче беше скроена малко по-различно от членовете на съвета и украсена с още повече златна бродерия. Вместо шлем той носеше малка шапка, по-скоро подходяща за свещеник. Явно бе такъв, щом като Крис и Трей коленичиха пред него. Свещеникът беляза челата им с масло и произнесе благословия, която не успях да чуя. После, за моя изненада, той очерта знака срещу дявола върху рамото си, знакът на алхимиците срещу злото. Мисля, че тъкмо това от всички предания за демоните вампири или съвместното ползване на древните символи, бе неоспоримото доказателство, че в миналото нашите две групи са били тясно свързани. Знакът срещу дявола бе малък кръст, очертаван върху рамото с дясната ръка. Той се бе съхранил сред алхимиците от дълбока древност. Прониза ме ледена тръпка. Ние действително бяхме едни и същи. След като свещеникът привърши обреда, отпред излезе друг мъж, който подаде на двамата братовчеди по една къса, дървена тояга с притъпен връх, нещо като палките, които използваха полицаите, за да разгонват тълпите. Зрителите се оживиха, явно страстта им за свирепа битка още повече нарасна. Вечерният бриз издигна облаци прах около братовчедите, но нито един от тях не трепна. Извърнах се към съвета, неспособна да повярвам на случващото се. Нима ще се нападат с тези тояги. Изумих се. Та те могат да се убият с тях. О, не, изрече магистър Ортега спокойно. От години не сме имали смъртни случаи при тези изпитания. Разбира се, ще се наранят, но това само ще ги закали като войни. Всичките ни младежи са обучени да издържат на болка и да се сражават до край. Младежи, повторих. Погледът ми се плъзна към изрусената блондинка, която ме бе придружила до тук.
Сега стоеше близо до нашите седалки, с оръжие в ръка. Ами жените ви? Нашите жени също са много силни духом, отвърна с гордост магистър Ортега. И със сигурност много ценени. Но ние никога не сме и помисляли да им позволим да се бият на арената или да действат като ловци на вампири. Една част от причината за нашата мисия е желанието им да им осигурим безопасност. Ние се сражаваме срещу това зло за тяхно добро и за бъдещето на децата ни. Мъжът, който подаде тоягите, с гръмък глас, отекващ по цялата арена, обяви правилата на двубоя. За мое облегчение братовчедите Хуарес нямаше да се пребият взаимно до пълно безсъзнание. Имаше система за воденето на боя, която те бяха задължени да спазват. Можеха да си нанасят удари само на определени места. Ударите извън тях се наказваха, докато всеки успешен удар носеше по една точка. За победител щяха да обявят този, който пръв натрупа 5 точки. Обаче още щом двубоят започна, стана ясно, че това няма да е цивилизовано състезание, на каквото се бях надявала. Крис атакува пръв, като блъсна Трей така силно по рамото, че изтръпнах. Жадната за кръв тълпа изригна в животински рев и подвиквания, съпроводени с яростно недоволни подсвирквания от страна на поддръжниците на Трей. Трей дори не реагира и продължи с опитите си да удари Крис. Можех да се закълна, че по-късно щеше да се покрие с нови синини. И двамата бяха много бързи и енергични, като ловко отбиваха взаимните си удари. Танцуваха наоколо, като всеки се опитваше да пробие защитата на противника. Вдигна се много прах, която полепваше по потните им тела. Неусетно се запалих, наведох се напред, с нервно стиснати юмруци. Устата ми пресъхна, дотолкова, че дори не можех да гъкна. Цялата сцена смътно ми напомняше за начина, по който тренираха Еди и Анджелина. Разбира се, и при тях не се разминаваше без наранявания. Обаче при тяхната ситуация те разиграваха ролите на пазител, сражаващ се с стригой. Това бе разликата между тях и тези двама младежи, които се стремяха да си причинят колкото можеше повече болка. Стомахът ми се присвиваше, като гледах Крис и Трей. Никак не харесвах насилието, особено това варварско зрелище. Все едно присъствах на кървава гладиаторска битка в древността. Страстите на тълпата се разпалваха с всяка секунда. Разнасяха се бесни викове, целящи да насърчават, окоръжават и подканят братовчедите към по-жесточена схватка. Шумните крясъци отекваха оглушително в тихата нощ. Въпреки че пръв бе ударен, Трей явно не бе загубил самообладание. Наблюдавах как обсипва Крис с удари и вече не бях сигурна кое ме отвращаваше повече. Да виждам как приятелят ми страда или да го гледам как причинява страдания на някой друг. Това е ужасно, изрекох, когато най-после гласът ми се възвърна. Това е отлично изпълнение, опроверга ме магистър Анджелети. Не е изненадващо, след като и бащите им са забележителни войни. Те също се сражаваха доста помежду си в дните на тяхната младост. Ето ги там, долу, на първата редица. Погледнах натам, където той ми посочи, и видях двама мъже на средна възраст, седнали един до друг, с ликуващи физиономии, докато крещяха окоръжаващо на двамата братовчеди. Нямах нужда от обясненията на магистър Анджелети, за да се досетя, че са роднини. Родовите признаци на фамилията Хуарес се разпознаваха лесно по тези мъже и синовете им. Бащите крещяха възбудено, също като всички останали от тълпата, без дори да потръпват, когато Трей или Крис понасяха болезнени удари. Бяха същите като баща ми и бащата на Кит, за тях нищо друго нямаше значение, освен семейната чест и подчинението на правилата на групата. Вече бях загубила броя на точките, когато магистър Джеймсън обяви. А, сега ще стане най-интересно. Следващата точка ще определи победителя. Винаги се чувствам горд, когато съперниците са толкова равностойни. Това ме убеждава, че постъпваме правилно. Нищо правилно нямаше в това. Очите ми запариха от напиращите сълзи, но не можех да определя дали са предизвикани от сухия прашен въздух или от все по-силното ми безпокойство. Пот се лееше от Трей и Крис, гърдите им се повдигаха и спускаха в напрегнатия двубой. И двамата бяха покрити с белези и дръскотини, като новите се добавяха към старите от предишните дни. Напрежението на арената осезаемо се сгъстяваше, докато всеки очакваше с затаен дъх кой ще нанесе последния удар. Братовчедите се спряха за кратко, докато всеки оглеждаше зорко другия, очевидно осъзнаващ, че е настъпил мигът на истината. Точно следващият удар щеше да реши изхода от битката.
Крис, с възбудено лице, силно разпален, нападна пръв, като се хвърли напред, за да удари гръдния кош на Трей отстрани. Ахнах и скочих на крака от тревога, заедно с повечето от тълпата. Ревът бе оглушителен. От изражението на Крис бе ясно, че вече предвкусваше победата. Запитах се дали не си представи удара, с който ще убие Соня. Залязващото слънце къпеше лицето му в кървава светлина. Може би защото се бях нагледала достатъчно на уроците на Еди за някои основни бойни техники, но внезапно осъзнах нещо. Втурването на Крис бе толкова необмислено, прибързано и небрежно, че Трей със сигурност можеше да избегне удара. Въздъхнах облегчено. Отпуснах се на мястото си. Тези, които бяха уверени, че ще бъде повелен, ревнаха огорчено. Това позволи на Трей да контратакува разкрилия се пред него Крис. Отново се напрегнах. Дали това наистина беше по-доброто? Трей да спечели правото да отнеме един човешки живот? Твърде спорна победна точка. Трей не нанесе удар. Намръщих се, докато го гледах. Не можеше да се каже, че действаше неумело, но нещо не беше наред. Всяка битка си има свой ритъм, където важна роля играят инстинктите и автоматичните реакции. Като че ли Трей нарочно се въздържа срещу следващия си инстинктивен ход, който му подсказваше «Удари сега». По този начин Трей се откри. И получи от Крис такъв страхотен удар, че тутък си бе повелен на земята. Притиснах ръка към гърдите си, сякаш физически усетих удара. Тълпата побесня. Дори и стриктно спазващите благоприличието магистри скочиха от местата си, крещейки одобрението и недоволството си. Трябваше да напрегна волята си, за да остана седнала. Всяка част от мен ме подтикваше да изтичам долу, за да се уверя, че Трей е добре, но се опасявах, че някой от въоръжения ми ескорт ще ме застреля или ще ме повали, преди да успея да направя и две крачки. Тревогата ми малко утихна, когато видях Трей да се изправя, олюлявайки се на крака. Крис, ухилен самодоволно, докато цялото сборище френетично крещеше името му, тупна Трей добросърдечно по гърба. Трей скоро се оттегли към скамейките с тълпата, за да отстъпи арената на победителя. Баща му го изгледа неодобрително, но не каза нищо. Мъжът, който преди двубоя им раздаде тоягите, се приближи към Крис с меча, който аз им бях върнала. Крис го вдигна над главата си, с което си спечели още повече овации. Застаналият до мен магистър Джеймсън скочи и изкрещя. Доведете създанието. Създанието бе трудно за разпознаване. Само така можех да опиша Соня Карп, когато четирима тежко въоръжени войни я довлякоха на арената. Краката едва се влачеха и дори от разстояние виждах, че е драгирана. Ето защо Едриан не бе могъл да я достигне в сънищата й. Това обясняваше също защо не бе използвала някаква магия, за да избяга. Косата й бе в пълен безпорядък. Носеше същите дрехи, с които я бях видяла през онази последна нощ при Едриан, съвсем раздърпани, но иначе по нея не се забелязваха следи от физическо насилие. Този път не успях да се въздържа и се изправих. Изрусената блондинка не закъсня да ме притисне с ръка върху рамото ми, за да ме принуди пак да си седна на мястото. Вгледах се в Соня, толкова отчаяно исках да й помогна, но знаех, че съм безпомощна. Преглътнах мъчително, разкъсвана от страх и гняв, преди да се отпусна пак бавно на седалката и да се обърна към съвета на войните на светлината. Обещахте ми, че ще имам шанс да говоря. Припомних си колко държаха на честта си. Дадохте ми вашата дума. Това нищо ли не означава за вас? Нашата дума означава всичко, процеди магистър Ортега, обиден от съмнението ми. Имаш своя шанс сега. Зад стражата на Соня се появиха още двама мъже, които влачеха голям дървен блок, отстрани с кожени ремъци за затягане на ръцете. Сцената напомняше на кадър от филм за средновековието и стомахът ме сви, когато се досетих какво представляваше – ешафот за обезглавяване. Сенките се бяха сгъстили и това принуди мъжете да запалят факли, които хвърляха зловеща, примигваща светлина върху арената. Невъзможно бе да повярва човек, че се намира в Калифорния, и то в 21 век. Имах чувството, че съм се пренесла в някакъв варварски замък. И действително, тези ловци на вампири бяха истински варвари. Един от пазачите на Соня я тласна напред, за да падне на колене. После я застави да положи глава върху дръвника, след което стегна ръцете и скожените ремъци. В замаяното и състояние изобщо не бе нужна силата, която прояви мъжът. Не можех да повярвам,
че те бяха способни да действат толкова самодоволно, докато се готвеха да отнемат живота на една жена, неспособна да се съпротивлява, да не говорим, че изобщо не осъзнаваше какво става с нея. Всички крещяха, че искат да се пролее кръвта й, а аз имах чувството, че всеки миг ще повърна. Магистър Анджелети се изправи и публиката около арената затаидах. Събрали сме се от всичките части на страната за едно велико дело. Това е изключителен, благословен ден, защото наистина имаме пленен стригой. Защото тя не е стригой, помислих си гневно. Никога нямаше да успеят да заловят жив стригой. Те изтребват достойни хора, като нас, обаче днес ние ще изпратим едно от тези дяволски изчадия обратно в ада, създание, което е особено коварно, защото е способно да прикрива истинската си природа и да се преструва, че от онези, които са по-малкото зло, мороите, с които един ден също ще се справим. Одобрително мърморене се разнесе от тълпата. Но преди да продължим, една представителка на нашите братя-алхимиците иска да говори в защита на това създание. Одобрителните възгласи секнаха, за да отстъпят на гневни подвиквания и кръвожадни погледи. Запитах се дали охранителите, които държаха оръжията си насочени към мен, ще ги обърнат срещу събратята си, ако бъда нападната. Магистър Анджелети вдигна ръце, за да въдвори тишина. Трябва да покажем уважение към нашата малка сестра, призова той. Алхимиците са наши родственици и някога сме били едно цяло. Ще бъде забележително събитие, ако успеем отново да обединим силите си. След тези думи той седна и махна с ръка към мен. Нищо друго не бе казано и аз предположих, че сега аз имам думата. Не бях сигурна как трябваше да изложа случая си и къде. Явно съветът взимаше решенията, но изглежда това трябваше да бъде чуто от всички. Изправих се и зачаках стоящото до мен момиче с оръжие в ръка да ме спре. Не го направи. Бавно, внимателно започнах да слизам надолу по пейките и се изправих на арената, като внимавах да не съм близо до Соня. Не смятах, че това щеше да се приеме добре. Тялото ми бе наведено към съвета, но извърнах главата си така, че да ме чуват и другите. Или поне се надявах на това. До сега ми се бе случвало да докладвам и да правя презентации, но винаги в заседателна зала. Никога не съм се обръщала към разгневена тълпа, още по-малко към такава многочислена група, за да говоря за нещо, свързано с вампирите. Повечето от лицата не се виждаха заради сенките, но можех да си представя всички тези налудничави, кръвожадни очи, приковани в мен. Устата ми пресъхна, а мозъкът ми се изпразни и блокира, макар това много рядко да ми се случваше. След миг обаче успях да надмогна над страха си, макар че със сигурност не до край и да си спомня какво исках да кажа. Правите грешка, започнах. Гласът ми бе слаб, затова се изкашлях, за да се насиля да говоря по-силно. Соня Карп не е стригой. Разполагаме с сведения за нея от Кентъки, прекъсна ме магистър Джеймсън. От свидетели, които са я виждали да убива. Защото тогава тя все още е била стригой. Но вече не е. Опасявах се, че татуировката ще ми попречи да говоря, но присъстващите тук бяха добре запознати с света на вампирите. През миналата година алхимиците научиха много за вампирите. Трябва да знаете, че мороите или, както вие ги наричате по-малкото зло, владеят магията на елементите. Съвсем наскоро открихме, че съществува нов, рядко срещан вид магия, която е свързана с духовните сили и изцелението. Тази могъща сила е способна да преобрази един стригой обратно в първоначалната му форма и той отново да стане човек, дампир или морой. Малкото гневни опровержения прераснаха в масова ярост. Психиката на тълпата в действие. Наложи се магистър Джеймсън отново да ги укротява. Това е невъзможно, отсече той. Имаме документирани случаи на трима, не, четирима души, с които това се е случило. Трима морои и един дампир, които някога са били стригой, а сега са възстановени в истинската им същност, телом и духом. Не беше много подходящо да говоря за Лиев в сегашно време, но не беше необходимо това да се уточнява. Освен това описанието на бивш стригой, който е искал от морой пак да се превърне в стригой, едва ли щеше да помогне на защитата ми. Погледнете я. Прилича ли ви на стригой? Тя е на открито, на слънце. Честно казано, в момента слънцето не грееше ярко, но дори и тези последни слънчеви лъчи, малко преди залеза, можеха да убият един стригой. Самата аз толкова бях плувнала в пот от страх, че все едно се намирах пред палещите лъчи на ярко следобедно слънце.
Продължавате да твърдите, че това се дължи на някаква извратена магия, но виждали ли сте я някога като стригой тук, в Палм Спрингс? Никой не призна, че я е виждал. Накрая заговори магистър Анджелети. Тя победи нашите бойци в уличната схватка. Очевидно тогава си е възвърнала истинската форма. Усмихнах се подигравателно. Не го направи тя, а Дмитрий Беликов, един от най-добрите войни дампири. Не искам да ви обиждам, но въпреки всичките ви тренировки, вашите войни са безнадеждно изостанали в сравнение с такива като него, направо с няколко класи. Това ми спечели още по-агресивни погледи. Осъзнах, че май не беше най-умното, което можех да кажа в случая. Била си подведена, заяви магистър Анджелети. Не е изненадващо, след като твоите хора отдавна общуват тайно с мороите. Вие не сте като нас, залегналите ниско в окопите на предната бойна линия. Вие не се сблъсквате лице в лице с стригоите. Те са зли, сатанински, кръвожадни създания, които трябва да бъдат унищожени. Съгласна съм с това. Но Соня не е една от тях. Погледнете я. Насъбрах смелост и гласът ми вече звучеше все по-силно и по-ясно в притихналата вечер. Вие се хвалите, че сте заловили някакво ужасно чудовище, но аз виждам тук само една упоена, вързана жена. Хубава работа, няма що. Наистина достоен враг. Никой от съвета вече не изглеждаше добронамерен към мен, както бе допреди малко. Ние просто я усмирихме, обясни магистър Ортега. Това е доказателство за нашите умения и сила. Вие сте усмирили една невинна и беззащитна жена. Не знаех дали това възражение ще ми помогне, но се надявах да не навреди, ако имаха кавалерско, макар и изопачено отношение към жените. И знай още, че и друг път сте допускали грешки. Зная за Санта Крус. Нямах представа дали това е била същата група, чието членове бяха преследвали Кларънс, но заложих, макар и твърде рисково, на шанса, че поне магистрите от съвета знаят за случая. Някои от вашите най-ревностни членове са преследвали един невинен морой. Осъзнали сте погрешните си действия, когато Маркъс Финч ви е разкрил истината. Още не е прекалено късно да поправите сега тази грешка. За мое удивление магистър Ортега само се усмихна. Маркъс Финч, ти го смяташ за герой, така ли? Не точно, не. Дори не го познавах. Но ако е бил човекът, който е успял да вразуми тези шантави хора, тогава сигурно е притежавал някакви достоинства. Защо да не го смятам за герой? Попитах. Бил е способен да разграничи правилното от грешното. Сега се засмя дори и магистър Анджелети. Никога не съм очаквал един алхимик да се възторгва от неговия усет за правилното и грешното. Мислех, че и твоите възгледи за това са твърди и непоклатими. За какво говорите? Не желаях да се отклонявам от основната тема, но тези коментари бяха твърде озадачаващи. Маркъс Финч предаде алхимиците, обясни магистър Анджелети. Не знаеше ли? Смятах, че един алхимик-мошеник ще е последната личност, която ще използваш за защитата си. Онемях за миг. Какво казваше той? Нима казваше, че Маркъс Финч е бил алхимик? Не. Не би могъл да бъде. Ако беше такъв, тогава Стантън би трябвало да го познава. Освен ако тя е излъгала, че няма сведения за него, предупреди ме вътрешният ми глас. Магистър Джеймсън очевидно не желаеше повече да ме слуша. Ние оценяваме това, че дойде тук и уважаваме усилието ти да защитиш това, в което вярваш. Също така сме доволни, че видя колко силни сме станали. Надявам се да информираш хората си. Ако не друго, то усилията ти поне доказват нещо, което отдавна знаем. Нашите групи се нуждаят една от друга. Ясно е, че в течение на толкова години алхимиците са събрали много познания, които могат да ни бъдат доста полезни, така както нашата сила може да бъде полезна на вас. Но сега това не е най-важното. Той погледна към Соня и се намръщи. Сега по-важно е това, че каквито и да са били намеренията ти, ти действително си била измамена. Дори и да съществува минималната вероятност да си права и тя наистина да е морой. Не можем да рискуваме и да пренебрегнем факта, че е била покварена. Даже и самата тя да вярва, че е преобразена, подсъзнателно още може да е под влиянието на злото. Отново онемях, но не защото явно мисията ми тук се бе провалила. Думите на магистър Джеймсън почти съвпадаха с казаното от бащата на Кит, когато ми съобщи, че Кит отново ще бъде въдворен в поправителен център. Според господин Дарнел те не можеха да рискуват някакво, дори и най-слабо влияние, да въздейства на Кит.
Изискваха се крайни мерки. Ние сме същите като тях, помислих си. Алхимиците и войните. Разделяха ни години, но произлизаме от общ корен, както по целите ни, така и по късогледите ни представи. И тогава магистър Джеймсън изрече най-шокиращото от всичко досега. Дори и тя да е само морой, не е голяма загуба. Рано или късно все ще се справим и с тях, след като победим стригоите. При тези думи замръзнах. Изрусената блондинка излезе напред и отново ме застави да седна на първата редица седалки. Не оказах съпротива, толкова бях шокирана от това, което току-що чух. Какво имаха те предвид, като обявиха, че ще дойде ред и на мороите? Нима Соня бе само началото, за да бъде последвана от останалите ми приятели, а после и от Едриан. Магистър Анджелети рязко ме върна в настоящото. Докато говореше, махна широко с ръка към Крис. С божествената сила, с която сме надарени, за да разпръскваме светлина и чистота в този свят, те упълномощаваме да унищожиш това създание. Започвай. Крис вдигна меча, с фанатичен блясък в очите. При това щастлив блясък. Той искаше да направи това. Дмитрий и Роуз бяха убивали многократно, но и двамата ми бяха споделили, че не са изпитвали никаква радост от тези убийства. Те бяха щастливи да вършат това, което бе правилно и да защитават другите, но не изпитваха удоволствие да сеят смърт. Бях обучавана, че съществуването на вампирите е грешно и извратено, но това, на което щях да стана свидетел, беше истинско зверство. Тези тук бяха чудовища. Идеше ми да се изкрещя, да се разплача или да се хвърля пред Соня. От гибелта на една светла, грижовна личност ни делеше само един миг. Но точно тогава, без никакво предупреждение, възцарилата се тишина на арената бе нарушена от стрелба. Крис се спря и вдигна изненадано глава. Трепнах и мигом погледнах към въоръжения ескорт, чудейки се да не би те да са поели ролята на специален отряд за разстрел. Те обаче изглеждаха изненадани не по-малко от мен, поне повечето от тях. Двама от ескорта не показваха никакви емоции, лежаха сгърчени на земята. И точно тогава Дмитрий и Еди се втурнаха на арената. Глава 22. Изстрели отекваха из цялата арена, поваляйки още няколко от въоръжените войни. Едва сега разбрах, че Дмитрий и Еди не бяха сами, защото никой от тях не носеше оръжие. Изстрелите долетяха от покривите на сградите около арената. Настана неописуем хаос, когато на събралите се зрители скочиха на крака, за да се присъединят към битката. Дъхът ми секна, когато видях, че много от тях също бяха въоръжени. Още по-силно се шокирах, като видях, че раната на един от повелените войни, паднал най-близо до мен, не кървеше. От рамото му стърчеше малка стрела. Явно куршумите на снайперистите бяха стрели с упойващи химикали. Но кои бяха те? Погледнах назад към входа и видях още няколко фигури, които приличаха на пазители. Те навлязоха на арената и се впуснаха в схватка с няколко от войните, включително и с Крис. Това осигури прикритие за Дмитрий и Еди, за да освободят Соня. Мярна ми се ягодоворо сагрива и аз разпознах гъвкавата фигура на Анджелина. Дмитрий преряза ловко ремъците, с които Соня бе вързана, помогна и да се надигне. Еди веднага я подхвана под мишниците. Един фанатик от войните се втурна срещу тях, но Анджелина бързо го повали, все едно беше конференция на някоя пропагандаторска сбирка. «Хванете момичето алхимик! Като заложница!» Извика един от магистрите до мен. «Те ще преговарят за нея!» «Момичето алхимик! Добре! Това трябваше да съм аз!» Сред грохота на битката едва ли някой го чу, освен един. Изрусената блондинка бе успяла да избегне упойващите куршуми. Хвърли се към мен. Адреналинът ми кипна и внезапно престанах да се страхувам. С светкавични рефлекси, за които никога не бях подозирала, бръкнах в чантата си и извадих така наречените подпори. Разкъсах найлоновата торбичка и ги посипах около мен, като изкрещях заклинанието на латински, което се превеждаше приблизително като да не вижда повече. В сравнение с магията за отгатване, тази беше удивително лесна. Разбира се, изискваше се воля от моя страна, но повечето от магията зависеше от материалните съставки и не бяха необходими часове за концентрация. Почти моментално в мен се надигна сила, изпълвайки ме с неочаквано мощен трепет. Момичето изпищя, пусна оръжието си и закри очите си. Съдейки по ужасените викове на магистрите, седнали до мен, явно и те бяха поразени от магията.
Въздействах им чрез заслепяваща магия, която щеше да засегне най-близко разположените около мен за около 30 секунди. Част от мен знаеше, че е грешно да се прави магия, но останалата част от мен триумфираше, защото бях успяла да спра тези въоръжени до зъби фанатици. Не губих нито секунда от скъпоценното време. Скочих от седалката и стичах през арената, по-далеч от сражаващите се около отсрещния вход. Сидни. Не знам как успях да чуя името си сред целия този невъобразим шум. Огледах се назад и видях Еди и Анджелина да изнасят Соня през вратата. Те се спряха и лицето на Еди се сгърчи от тревога, докато преценяваше ситуацията. Можех да се досетя какво си мислеше. Искаше да тръгна с тях. Повечето от войните се втурнаха към центъра на арената, за да се опитат да осуетят спасителната акция за Соня. Превъзхождаха ни значително по численост и оформиха непреодолима стена между мен и приятелите ми. Дори и да не се наложеше да се сражавам с някой от тях, изглеждаше невъзможно да се измъкна незабелязано, особено след като неколцина от тях още крещяха да бъде заловено онова момиче-алхимик. Поклатих твърдо глава към Еди и му дадох знак да продължат без мен. По лицето му се изписа нерешителност. Надявах се, че няма да се впусне в безумен опит да си пробие път сред тълпата, за да стигне до мен. Посочих му вратата, подканяйки го да тръгва. Соня още не можеше да върви без чужда помощ, докато аз щях сама да открия пролука за измъкване. Без да чакам повече какво ще направи той, аз се обърнах и продължих по пътя, по който бях дошла. Имаше достатъчно открито пространство, през което трябваше да премина, но и немалко от войните, способни да ме спрат. Арената бе заобиколена от няколко сгради, някои от които имаха врати и прозорци. Затичах се към тях, макар да нямах с какво да счупя стъклото на някой прозорец. Две от вратите бяха скотинари. Първата, която опитах, се оказа залостена с някакво невидимо резе и не се отвори. С бясна скорост се прехвърлих към втората. И в този миг чух изстрел зад гърба си. Изрусената блондинка бе възвърнала зрението си и се бе втурнала след мен. С отчаяно усилие натиснах дръжката на вратата. Нищо не се случи. Бръкнах в кесията си и измъкнах шишенцето, за което войните помислиха, че съдържа гел за дезинфекция на ръцете. Изпразних го върху металната дръжка и тя се разтопи буквално пред очите ми. Надявах се, че ще разтвори и ключалката. Натиснах вратата срамо и тя поддаде. Едва тогава се осмелих да се озърна назад. Моята преследвачка бе просната на земята, поредна жертва на упойващите стрели на пазителите. Въздъхнах облегчено и нахлух през вратата. Очаквах да попадна в гараж, като онзи, в който ме заведоха отначало, но вместо това се озовах в нещо като жилищна сграда. Празните коридори бяха с много завой наляво и надясно и скоро изгубих ориентация. Нямаше никого, явно всички се биеха на арената. Минах по край импровизирани спални, пълни с походни легла и само отчасти изпразнени куфари, сакове и раници. Когато забелязах едно помещение, което ми заприлича на офис, се поколебах на прага. Големите разтегателни маси вътре бяха отрупани с папки и документи. Зачудих се дали не съдържат важна информация за дейността на войните на светлината. Много ми се искаше да вляза вътре и да проуча документите. Тези войни бяха загадка за алхимиците. Кой знае, тези папки можеха да крият сведения, които да се окажат много ценни за нашето разузнаване. Ами ако тази информация може да помогне за защитата на мороите? Поколебах се още няколко мига, сетне продължих неохотно нататък. Пазителите използваха упойващи стрели, но войните на светлината имаха истински оръжия, с които нямаше да се поколебаят да стрелят по мен. По-добре бе да се измъкна от този капан само с информацията, която вече бях насъбрала за тях, отколкото да не оцелея. Най-после стигнах до далечния край на сградата и надникнах през прозореца на една спалня. Навън вече бе съвсем тъмно и почти нищо не успях да различа. Наблизо не горяха факли, за да ми помогнат да се ориентирам. Бях сигурна единствено, че съм се отдалечила достатъчно от арената. Това бе добре за мен, макар че щеше да е още по-добре, ако бях открила врата, водеща навън. Трябваше сама да си осигуря някаква пролука, за да напусна сградата. Грабнах най-близкия стол и с замах го стоварих върху прозореца. Стъклото се счупи удивително лесно. Само няколко парченца ме обсипаха, но не бяха много големи и не ме нараниха. Стъпих на стола и успях да се измъкна през прозореца, без да си порежа ръцете. Навън ме посрещна топлата, тъмна нощ.
Не се виждаха никакви електрически лампи, а само ширнала се черна земя. Предположих, че се намирам на противоположния край на зоната спрямо входа, откъдето трей ме докара тук. Нямаше пътища, нито долиташе шумът от магистралата, по която бяхме дошли. Въобще не се забелязваха признаци на живот, което също приех за добър знак. Молех се всички пазачи на войните на светлината, които обикновено патрулираха по терена, в момента да се бият с пазителите. Ако Соня вече бе изведена на безопасно разстояние, се надявах пазителите вече да се оттеглят и по пътя да ме вземат със себе си. Но дори и да не стане така, пак щях да се добера някак си до магистралата Първо Римско 10 и да се прибера на автостоп. Теренът се простираше на голяма площ и поради това ми бе трудно да се ориентирам. Продължавах да вървя, а все още нямаше и следа, че наближавам магистралата. Започнах да се притеснявам. Дали не се въртях в кръг? Разполагах с доста ограничено време, за да се измъкна от територията на войните на светлината. Сигурно бе, че те вече са тръгнали по следите ми. Досетих се, че като стигна до периферията на терена, ще трябва да се справя с още един смущаващ проблем – оградата, по която тече електрически ток. Може би ще е по-добре да се откажа от търсенето на магистралата и просто да стигна до края на лагера на войните на светлината, за да мога да... Някаква ръка ме сграбчи за рамото и аз изпищях. Успокой се, Сейдж. Не съм от лудите, които размахват оръжия. Че съм луд, луд съм. Но не и другото. Зяпнах го, невярваща на очите си, не че можех да различа много от високата, тъмна фигура, изправила се над мен. Едриан. Височината, както и телосложението на фигурата напълно съвпадаха с неговите. И докато го гледах смаяно, все повече се уверявах, че това действително е той. Ръцете му спряха треперенето ми. Толкова бях щастлива да видя приятелско лице, да видя него, че от облегчение едва не припаднах в прегръдките му. Това си ти. Как ме намери? Ти си единственото човешко същество тук с аура в жълто и пурпурно, обясни ми той. Никак не е трудно да те забележи човек. Не, искам да кажа, как откри, че съм тук, на това място. Ами просто следвах другите. Те ми казаха да не го правя, но... Ами... На оскъдната лунна светлина едва видях как свира мене. Не умея да следвам стриктно указания. Когато Еди Кастъл се измъкна с Соня и започна да се вайка, че те оставил да се измъкнеш през някаква случайна врата, си помислих, че ще е най-добре набързо да пообиколя наоколо. Предполагам, че не биваше да го правя, но пазителите бяха твърде заети, за да ми обърнат внимание. Ти си луд, скастрих го, въпреки че бях неописуемо щастлива, задето не бях изоставена сама на това ужасно място. Войните са толкова бесни, че вероятно ще убият всеки морой, който им се изпречи на пътя. Той затегли ръката ми напред. Въпреки шеговития му тон се долавяха решителни нотки. Той напълно съзнаваше опасността, пред която бяхме изправени. Тогава по-добре да се махнем от тук. Едриан ме поведе в посоката, от която бях дошла, после заобиколихме сградата от към противоположната страна. Още не виждах светлините от магистралата, но той скоро обърна посоката и хукна към другия край на терена, по-далеч от сградата. Тичах редом с него, без да пускам ръката му. Къде отиваме? Попитах го. Пазителите се събраха край задната страна на терена, за да не бъдат забелязани. Тази част от електрифицираната ограда е дезактивирана, стига само да успееш да се покатериш на нея. Разбира се, че мога да се изкатеря. По физкултура съм истинско чудо, изтъкнах му. Въпросът е, ще можеш ли ти, господин пушач? Като приближихме, започнахме да различаваме очертанията на оградата, главно защото високото съоръжение блокираше част от звездите. Ето, тази секция. Зад тези оредели храсти, рече Едриан. Не виждах никакви храсти, но се доверявах изцяло на острото му вампирско зрение. Малко по-нататък се излиза на междуштатската магистрала, която пазителите използваха за сборен пункт. Там съм паркирал колата. Спряхме се пред оградата, и двамата леко задъхани. Погледнах нагоре. Сигурен ли си, че електричеството още е изключено? Наидване беше, отвърна Едриан, но долових известна несигурност в гласа му. Мислиш ли, че тези типове са се задействали толкова бързо и са поправили повредата? Не, отвърнах. Но все пак бих искала да го зная със сигурност.
Искам да кажа, че повечето модели от продаваните електрифицирани огради не могат да нараняват значително, но знае ли човек? Той се озърна наоколо. Не може ли да хвърлим една пръчка? Дървото не е проводник. Зарових ръка в чантата си и намерих каквото исках, метална писалка с дръжка от пластмаса. За щастие дръжката ще попречи да се случи най-лошото, ако оградата действително е под напрежение. Като се опитах да не правя гримаса, протегнах ръка и докоснах писалката до оградата, очаквайки до някъде да светне искра от мощен електрически заряд. Нищо не се случи. Прокарах бавно писалката по оградата, тъй като повечето електрифицирани огради имаха периодично действие и трябваше да се поддържа контакт за по-дълго време. Изглежда чисто, казах, като въздъхнах облегчено и се обърнах към Адриан. Мисля, че ще можем да... Ах! Обля ме ярка светлина и ме заслепи, заличавайки с един замах малкото нощно виждане, което бях успяла да придобия. Чух как Адриан също извика от изненада. Това е момичето. Изкрещя един мъжки глас. И един от тях. Лъчът на фенерчето се отмести от лицето ми и макар пред очите ми още да танцуваха светли петна, успях да различа две едри фигури, които бързо се приближаваха към нас. Дали бяха въоръжени? Трескаво обмислях какво да направя. Независимо дали имаха оръжия или не, те оставаха очевидна заплаха, особено след като войните тренираха постоянно, налагайки се един друг през всяка свободна минута, а ние двамата с Адриан, не. Не мърдайте. Заповяда ни единият от тях. Лъчът на фенерчето се спусна надолу и просветна острие на нож. Не беше толкова зле, колкото огнестрелното оръжие, но не беше и кой знае колко добре. Двамата идвате с нас, вътре в зоната. И се движете бавно, додаде другият. Без никакви трикове. За тяхно нещастие още криех няколко коза в ръкава си. Бързо прибрах писалката в чантата си и изграбчих друг сувенир от домашното задание на госпожа Тероилиджер, тясна дървена гривна. И преди някой от двамата войни да успее да направи нещо, разчупих дървената гривна на четири части и ги захвърлих на земята, като изговорих друго заклинание на латински. Отново ме обля прилив на сила и ме обзе ликуване. Мъжете изкрещяха, бях направила магия за дезориентация, която нарушаваше равновесието и замъгляваше зрението. Действаше като заслепяваща магия и засягаше всички около мен. Хвърлих се напред и повалих единия от преследвачите. Той веднага падна, парализиран от магията. Другият бе толкова разстроен, че изпусна фенерчето и също се строполи на земята, след като пропаднаха всичките му опити да запази равновесие. Въпреки това не пропуснах да го изритам яко в гърдите, за да съм сигурна, че ще остане за по-дълго повален, като междувременно грабнах фенерчето му. Не се нуждаех чак толкова от него заради изостреното нощно зрение на Адриан, но исках тези двамата да останат безпомощни в мрака, когато магията спре да действа. Сейдж, какво, по дяволите, ми направи? Като се обърнах, видях Адриан вкопчен в оградата, докато се опитваше с отчаяни усилия да се задържи прав. В прибързаността си да се справя с атакуващите ни войни бях забравила, че магията действа на всеки около мен. О, извинявай, промълвих. Извинявай ли? Краката ми отказват да ми се подчиняват. Всъщност е засегнато само вътрешното ти ухо. Хайде, хвани се за оградата и се опитай да се изкатериш по нея. Едната ръка пред другата. Аз също се хванах и му помогнах да се надигне. Не беше най-трудната ограда за катерене, не беше под електрическо напрежение, нито беше отбудлива тел, и като се подпираше на нея, Адриан отчасти компенсираше нарушеното си равновесие. Но въпреки това напредвахме доста бавно нагоре. Тази магия действаше малко по-продължително, отколкото магията с заслепяването, но не забравях тревожния факт, че щом Адриан се освободи от нея, така ще стане и с двамата ни преследвачи. Въпреки всички трудности се добрахме до върха на оградата. Прехвърлянето от другата страна се оказа много по-трудно. Трябваше да изпълня доста сложни акробатически номера, докато помагах на Адриан да се преметне над нея, като в същото време аз трябваше също да се закрепя там. Най-после го нагласих в удобно положение за спускане надолу. Добре, казах му аз. Сега само повтори същото, както преди малко, само че в обратен ред, едната ръка под другата и... Нещо се подхлъзна, ръката му или кракът му и... Адриан полетя надолу към земята.
Не падна много от високо, пък и ръстът му помагаше малко, не че беше в състояние да използва краката си и да се приземи на тях. Изтръпнах за миг. Или можеш да се спуснеш надолу по най-краткия път, добавих. Бързо се приземих до него и му помогнах да се изправи. Като се изключи омаломощаването на краката му от магията, той почти не беше пострадал. Плъзнах едната си ръка под рамото му и се оставих да поема тежестта му. Опитах се да се затичаме към пътя, за който той ми бе споменал и чието неясни очертания вече започваха да се различават смътно. Но тичането се оказа мисия невъзможна. Не беше лесно да крепя Едриан и продължих да се препъвам. Все пак, макар и бавно, успяхме да се отдалечим бавно от лагера, макар че при тези обстоятелства не можехме да се надяваме на повече. Едриан оставаше скован и се придвижваше много трудно, а височината му ми създаваше допълнително неудобство. И тогава, магията внезапно спря да действа и Едриан тутък си се възстанови. Краката му възстановиха силата си и тръмавостта му изчезна. Внезапно ролите ни се размениха, все едно той ме влачеше и ние буквално се препънахме един в друг, докато се опитвахме да запазим равновесие. «Добре ли си?» Попитах, като го пуснах. «Вече съм добре. Какво, по дяволите, беше това?» «Не е важно. По-важното е, че онези двамата също са се възстановили. Може би успях да ги халосам достатъчно силно, за да забавя напредването им. Само че това ми се струваше малко вероятно. Но по-добре ще е да се затичаме». Втурнахме се бегом напред и макар той несъмнено да имаше силно увредена дихателна система като заклет пушач, дългите му крака компенсираха този недостатък. Лесно можеше да ме надбяга, но забави ход, за да останем заедно. Когато неусетно започна да се откъсва напред, той отново улови ръката ми. Зад нас проехтяха изстрели и аз моментално угасих фенерчето, за да им е по-трудно да ни открият. «Там», рече Едриан. «Видя ли колите?» От мрака бавно изплуваха очертанията на два джипа и до тях много по-подозрително изглеждащия жълт мустанг. «Голямо прикритие, няма що», промърморих аз. «Повечето от пазителите са се изтеглили», обясни ми Едриан. «Но не всички. Преди да успея да реагирам, някой ме сграбчи отзад. С маньовър, който би накарал Улф да се гордее с мен, го изритах зад нешком, точно както той ме бе учил. Това изненада нападателя и той ме пусна, но само за да може спътникът му да ме повали на земята. Три фигури се затичаха към нас от колите и се нахвърлиха срещу нападателите. Благодарение на коженото пълто, тутък си разпознах, че Дмитрий е водачът на групата. «Махайте се от тук!» Викна той на двама ни с Едриан. «Знаеш къде ще се срещнем. Ще ви прикриваме. Карайте бързо, те вероятно много скоро ще излязат на шосето». Едриан ми помогна да се изправя и отново побягнахме заедно. При падането си бях навехнала глезена, но Едриан ме крепеше, като ме оставяше да се облягам на него. През цялото това време сърцето ми заплашваше да изскочи от гърдите ми, дори когато се добрахме на сигурно място в мустанга. Той ме заведе до седалката до шофьора. «Ще можеш ли да влезеш?» «Нищо ми няма», уверих го и се плъзнах вътре. Не исках да призная, че болката ми се усилваше. Помолих се да не съм забавила прекалено дълго изтеглянето ни. Нямаше да понеса мисълта да изляза виновна, ако заловят Едриан. Успокоен, Едриан се втурна към мястото на шофьора и веднага включи двигателя, който силно изрева. Спътникът ми буквално спазваше заповедите на Дмитрий, като вдигна скорост, за която можех само да му завиждам. Поне едно изглеждаше успокояващо, малко вероятно бе да се натъкнем на пътните полицаи в тази затънтена местност. На няколко пъти се извръщах, за да огледам назад, но щом се добрахме до магистралата Първо Римско 10, стана очевидно, че никой не ни преследваше. Въздъхнах облегчено, благодарна на съдбата, преди да обърна глава назад, макар че още не можех да се успокоя напълно. Още не можех да повярвам, че вече сме в пълна безопасност. «Добре, подай. Как, за Бога, успя да ме откриеш?» Едриан не ми отговори веднага. Накрая заговори с голямо нежелание. «Докато бяхме в апартамента ми, Еди постави проследяващо устройство в чантата ти». «Какво? Не може да го е направил? Те ме претърсиха». «Е, не съм сигурен как точно изглежда. Не зная какво е получил. Всъщност го взе от твоите хора.
Веднага щом Трей потвърди, че ще се срещнете вечерта, Беликов се свърза по телефона с всеки пазител, намиращ се в радиус на 2 часа път от нас, опитвайки се да подсигури подкрепление. Обади се и на алхимиците и ги убеди да предоставят някои от технологиите си. Имаше толкова много вълдяващи неща в това, което току-що ми каза, че не знаех откъде да започна. Всякакви уговорки и сделки са били направени зад гърба ми, без да подозирам. И макар сега всичко да се уреди, никой нищо не ми бе казал. На всичко отгоре как така и алхимиците са били въвлечени. За да помогнат на пазителите да ме проследят. Обеците, досетих се аз. Ето откъде са се взели. Проследяващото устройство трябва да е било в една от тях. Никога не бих се досетила. Не съм изненаден, като зная как работят твоите хора. Едва сега започна да ми се изяснява останалото от случилото се тази вечер. И последните остатъци от страха ми се стопиха, само за да бъде изместен от гняв. Ти си ме излъгал. Всички вие. Трябваше да ми кажете какво вършите, че ме следите и планирате нападение. Как си могъл да го скриеш от мен? Той въздъхна. Не го исках, повярвай ми. Неколкократно им повторих, че трябва да знаеш. Но всички се опасяваха, че ще откажеш да вземеш устройството. Или че по някакъв начин ще се издадеш и тези откачалки ще разберат за плана. Макар че аз не го вярвах. И все пак не си направи труда да ми го съобщиш, озъбих му се, все още в бесена. Не можех. Те ме заставиха да обещая, че ще си мълча. Кой знае защо, но неговото предателство ми се стори по-лошо от това на другите. Бях започнала да му вярвам безрезервно. Как е могъл да ми причини това? Никой не е вярвал, че ще успея да разубедя войните. Така че всички са кроили какви ли не планове без мое участие. Нямаше значение, че наистина не бях успяла да ги разубедя. Някой трябваше да ми каже. Ти трябваше да ми кажеш. В интонацията му съвсем явно се прокраднаха болка и съжаление. Уверявам те, наистина исках да ти кажа. Но нямах избор. От всички тук ти най-добре знаеш какво е да бъдеш притиснат между две групи, Сейдж. Освен това, не си ли спомняш какво ти казах малко преди да се качиш в колата на Трей? Всъщност не го бях забравила. Помнех го почти дума по дума. И независимо какво ще се случи, искам да знаеш, че никога не съм се съмнявал в това, което правиш. Постъпката ти е умна и смела. Свих се още повече на седалката. Бях готова да се разплача. Едриан беше прав. Аз най-добре знаех какво е да се раздвоява лоялността ти между две групи. Разбирах положението, в което се бе озовал. Но една самолюбива част от мен искаше аз да бях тази, към която неговата лоялност да е най-силна. Той се е опитал, подсказа ми един вътрешен глас. Той се е опитал да ти го каже. Мястото на срещата, за което Дмитрий спомена на Едриан, се оказа домът на Кларенс. Къщата бе претъпкана с пазители, някои от които се грижеха за раните на събратята си. Никой не беше убит от двете страни, пазителите са били особено внимателни за това. Войните на светлината и без това вярваха, че вампирите са извратени и покварени. Не бе нужно да се раздухва достатъчно огънят на омразата. Не че нападението тази вечер в лагера им щеше да помогне много. Нямах представа как войните на светлината ще реагират или дали не кроят някакво смъртоносно отмъщение. Предполагах, че пазителите и алхимиците са помислили и за това. Питах се с горчивина дали някоя от двете групи ще сподели мненията си с мен. Познавам те достатъчно добре, за да не ти предлагам да те излекувам, каза ми Едриан, докато си проправяхме път сред множеството пазители. Ще те настаня в дневната, а аз ще потърся малко лед. Понечих да възразя, че сама мога да се справя, но глезенът ми все повече ме болеше. Кимнах и му позволих да ме заведе в дневната. Заварих там двама пазители, които не познавах, заедно с сияещия Кларенс. За моя изненада Еди и Анджелина също бяха там, седнали един до друг и се държаха за ръце. Сидни! Извика той. Незабавно пусна ръката на Анджелина и забърза към мен, за да ме удиви с една гореща прегръдка. Слава Богу, че си добре. Не исках да те оставям там. Това не беше част от плана. Трябваше да те изведа заедно с Соня. Е, да, може би следващия път някой ще благоволи да ме посвети в плана, вметнах многозначително. Еди сбърчи лице в гримаса. Съжалявам за това. Наистина. Ние просто. Зная. Не сте мислили, че ще се съглася, страхували сте се,
че ще сбъркам някъде и така нататък, и така нататък. Съжалявам. Не му бях простила напълно, но бях твърде уморена, за да продължавам. Кажи ми само, изрекох тихо, сторило ли ми се, или вие двамата с Анджелина току-що се държахте за ръце? Той се изчерви, което ми се стори абсурдно, като си припомних колко свирепо бе лицето му по време на битката. А, да. Ние само. Си говорихме. Искам да кажа, че това е. Мисля, че някой път можем да излезем. Не в училището, разбира се, след като всички ни смятат за роднини. И вероятно нищо сериозно няма да излезе. Имам предвид, че тя е малко откачена, но не е чак толкова лоша, както си мислех. И наистина беше страхотна в битката. Струва ми се, че трябва да си избия от главата фантазиите за Джил и да се опитам да се срещам с обикновени момичета. Ще съм ти много благодарен, ако от време на време ми заемаш колата си. Така се смаях, че едва не се наложи да си вдигам ченето от пода. Разбира се, съгласих се. Нямам намерение да преча на една разцъфваща романтична връзка. Дали трябваше да му кажа, че това Джил може би не е чак такава фантазия? Не исках да се намесвам. Еди заслужаваше да бъде щастлив, но се чувствах малко виновна, задето бях казала на Джил, че той може би се интересува от нея. Надявах се да не съм усложнила още повече нещата. Едриан се върна с Кесия след. Настаних се в едно кресло и той ми помогна да наглася леда около глезена си, след като го качих върху една табуретка. Отпуснах се, когато ледът притъпи болката. Надявах се да не съм си счупила някоя кост. Не е ли вълнуващо? Попита ме Кларенс. Най-сетне успяхте сами да видите ловците на вампири. Не бях сигурна дали бих могла да опиша битката от тази вечер с толкова силен ентусиазъм, но поне за едно бях на едно мнение с него. Вие се оказахте прав, потвърдих. Съжалявам, че преди не ви повярвах. Той ми се усмихна мило. Всичко е наред, скъпа моя. Вероятно и аз не бих повярвал на един побъркан старец. И аз се усмихнах на свой ред, сетне си спомних нещо, което чух по-рано тази вечер. Господин Донахю, вие ми споменахте, че в миналото, когато сте се сблъскали с ловците на вампири, един човек на име Маркъс Финч се е намесил и ви е помогнал. Кларенс кимна енергично. Да, да. Симпатичен млад мъж беше този Маркъс. Надявам се един ден пак да се видим. Той беше ли алхимик? Попитах. Като видях озадачения поглед на Кларенс, посочих бузата си. Имаше ли татуировка като моята? Като твоята? Не, не. Беше различна. Трудно е да обясня. Наведох се напред. Но имаше ли въобще татуировка на бузата си? Да. Не си ли я видяла на снимката? Каква снимка? Кларенс се замисли. Бих могъл да се закълна, че съм ти показвал някои от старите ми снимки, когато Ли и Тамара още бяха малки, ах какви хубави дни бяха. Едва се сдържах. Понякога наистина беше много трудно да се общува с Кларенс. А Маркъс, имате ли негова снимка? Разбира се. Много хубава, на която сме ние двамата. Някой ден ще я намеря и ще ти я покажа. Искаше ми се да го попитам дали не може да ми я покаже още сега, но домът му бе пълен с посетители, така че май не беше най-подходящото време за разглеждане на стари снимки. Малко след това пристигна Дмитрий, заедно с последните пазители от групата, атакувала арената. Дмитрий веднага попитал за Соня, за която ми бяха казали, че си почива в нейната спалня. Едриан ни беше предложил да я излекува, но Соня вече без достатъчно избистрено съзнание, за да му откаже. Заявила, че просто се нуждае от кръв, почивка и време, за да се изчисти от опиатите по естествен път. След като Дмитрий чул думите и се успокоил за състоянието на Соня, дойде направо при мен. Сведе поглед от внушителната си височина към креслото, където седях, след наглезена. Съжалявам, заговори. Сигурно вече си разбрала какво се случи. Че съм била изпратена в една опасна ситуация само с половината от информацията, от която съм се нуждаела. Не съм привърженик на лъжите и на половинчатите истини, увери ме той. Щеше ми се да имаше друг начин. Обаче разполагахме с толкова малко време, че това изглеждаше най-добрия вариант. Никой не се е съмнявал в способността ти да преценяваш и да се справиш с един труден случай. Но ние не вярвахме в способността на войните на светлината да се вслушат в гласа на разума. Разбирам защо вие, приятели, не сте ми доверили вашия план. Видях как Едриан трепна, като казах вие,
приятели. Нямах предвид нищо с думите си, но осъзнах, че прозвучаха много снисходително, типично за алхимиците, все едно противопоставях нас с тях. Но още не мога да повярвам, че алхимиците са се забъркали в това, че са си намерили извинение да не ме държат в течение. Вече не бяха останали незаети столове, затова Дмитрий седна направо на пода с кръстосани крака. Не мога да ти кажа много за това. Както вече ти обясних, всичко стана много набързо и като говорих с Дона Стантън, тя прецени, че ще бъде по-безопасно за всички, ако не знаеш какво предстои. Ако ще ти помогне да се почувстваш по-добре, мога да те уверя, че тя изрично настоя да се погрижим за твоята безопасност, след като нахлуем там. Сигурно, кимнах. Но все пак щеше да е по-добре, ако тя бе помислила за това как ще се почувствам, когато открия, че не ми се доверяват за жизнено важна информация. Тя помисли и за това, рече Дмитрий, с леко притеснен вид. Каза, че ти няма да възразиш, защото разбираш значението на правилото да не се оспорват решенията на висшестоящите. Че си убедена, че техните решения са най-правилните. Добави още, че ти си образцов алхимик. Не оспорвай решенията. Те знаят кое е най-доброто. Нямаме право да рискуваме. Разбира се, че го е казала, отвърнах. Аз никога нищо не оспорвам. Глава 23. На Соня и бяха необходими няколко дни, за да се възстанови, което забави завръщането и в Пенсилвания. Когато бе готова да тръгне за летището, и предложих да я закарам. Бяха намерили наетата кола, но Дмитрий я използваше, за да разчисти следите след мисията. Само за 24 часа войните на светлината бяха освободили лагера, който се оказа комплекс, отдаван под наем, обикновено като пансион за пенсионери. Почти не бяха оставили следи от пребиваването си, но това не попречи на пазителите да претърсят всеки сантиметър от изоставения терен и сградата. Още веднъж ти благодаря, каза ми Соня. Зная колко си заета. Няма проблеми. Сега е уикенд. Пък и нали за това съм тук, да помагам на приятелите си. При тези мои думи тя леко се засмя. Възстановяването и през последните два дни беше забележително и сега изглеждаше красива и ведра, както винаги. Днес бе пуснала кестенявата си коса да пада свободно, истински водопад от огнени вълни, обгръщащ финото и лице. Така е, но ми се струва, че правиш много повече, отколкото изисква работата ти. Просто се радвам, че си добре, уверих я съвсем честно. Напоследък се бях сближила с Соня и ми бе тъжно, че си заминаваше. Там на арената. Ами, беше направо ужасяващо. Оживлението и леко помръкна. Така беше. През повечето време не бях на себе си и често не можех да схващам какво става с мен. Но помня думите ти. Беше направо удивителна, да не говорим колко смелост се изисква, да се изправиш пред цялата онази озверена тълпа, за да ме защитиш. Разбирам колко трудно ти е било да се противопоставяш на своята раса. Онези хора не са моята раса, възразих с непреклонен тон. Част от мен се запита коя точно е моята раса. Какво ще стане сега с твоите изследвания? О, ще ги продължа на изток. Дмитрий също скоро ще се завърне, а в кралския двор има и други изследователи, които ще ни помагат. Важно е да разполагаме с владеещ магията на духа, като Едриан беше изключително полезен и сега разполагаме с много данни за анализ, благодарение на кръвните проби и наблюденията на аурите. Ще оставим Едриан да продължи със своето рисуване, но по-късно ще се свържем с него, ако пак ни потрябва. Не можех да се отърся от чувството си за вина заради отказа ми да дам още кръв, което косвено доведе до отвличането на Соня. Соня, като заговорихме за това, моята кръв. Не се тревожи за това, прекъсна ме тя. Ти беше права, наистина бях прекалено настойчива, а и първо трябва да се съсредоточим върху Дмитрий. Освен това постигнахме известен напредък в преговорите да получим помощ от алхимиците. Наистина ли? Стантън ми се стори твърдо против идеята, когато разговарях с нея. Те казаха ли да? Не, но заявиха, че ще се свържат с нас. Засмях се. Е, за тях това е почти положителен отговор. Замълчах за миг, докато се питах дали това означаваше, че всички ще забравят за моята кръв. След всичките неприятности с войните и евентуалната помощ на алхимиците, навярно моята кръв вече не беше от такова значение. В края на краищата първоначалните тестове не откриха нищо специално. Никой нямаше основание да се тревожи повече за моята кръв. Само че
Самата аз бях разтревожена. Защото независимо колко се ужасявах от всякакви експерименти, един упорит въпрос не ме оставяше на мира. Защо онези стригои не можаха да пият от кръвта ми? Споменаването на аурите от Соня пробуди в мен още един тревожен въпрос. Соня, какво означава пурпурният цвят в нечия аура? Едриан каза, че го е видял в моята, но не ми обясни с какво може да е свързано. Типично за него, засмя се тя. Пурпурното. Ами, да видим. От това, което съм наблюдавала, това е сложен цвят. Това е цвят на духа и страстите. Среща се при онези, които обичат дълбоко и силно, но в същото време търсят по-висше призвание. Интересното при него е, че притежава поразителна дълбочина. Бялото и златното се асоциират с висшите сили и метафизиката, също както червеното и оранжевото са свързани с любовта и по-низшите, първични инстинкти. Пурпурното като че ли съчетава най-доброто от всички тях. Бих искала да можех да го обясня по-ясно. Не, казаното има смисъл, уверих я, докато навлизах в отбивката към летището. Или поне до някъде. Макар че май не ми пасва особено. Е, това трудно може да се нарече точна наука. И той е прав, има го в теб. Работата е там, че... Спряхме до бордюра и аз видях как тя се вгледа внимателно в мен. Никога не го бях забелязвала досега. Искам да кажа, сигурна съм, че винаги е било там, но винаги, когато съм те поглеждала, съм виждала жълтото, както при повечето хора с голям интелект. Едриан не е толкова опитен в аурите, колкото мен, затова съм толкова изненадана, че е забелязал нещо, което аз съм пропуснала. Не беше единствената. Духовна, страстна. Наистина ли бях всичко това? Дали Едриан вярваше, че съм всичко това? При мисълта ме заля топла вълна. Почувствах се въодушевена. И смутена. Соня сякаш искаше да каже още нещо по въпроса, но после промени намерението си. Изкашля се. Е, добре. Ето че пристигнахме. Още веднъж ти благодаря, че ме докара. Няма защо, отвърнах, докато мислите ми още плаваха сред пурпурни видения. Пожелавам ти безопасно пътуване. Тя отвори вратата на колата, но внезапно се спря. О, как щях да забравя. Имам нещо за теб. Кларънс ме помоли да ти предам това. Кларънс ли? Соня се разтършува из чантата си и намери един плик. Ето го. Той толкова настояваше да ти предам това, нали знаеш какъв става, като се засуети за нещо? Зная. Благодаря. Соня тръгна с багажа си. Любопитството ми ме подтикна да отворя плика веднага. Вътре имаше снимка, на която се виждаха Кларънс и един млад мъж, приблизително на моите години, който изглеждаше съвсем нормален човек. Двамата бяха преметнали ръце през раменете си и се усмихваха пред обектива. Непознатият имаше права руса коса, която едва стигаше до брадичката му. И зашеметяващи сини очи, изпъкващи на фона на загорялото му лице. Беше извънредно красив и макар усмивката му да се отразяваше в очите му, стори ми се, че долових малко тъга в тях. Бях толкова запленена от красотата му, че не забелязах веднага татуировката му. Беше на лявата му буза, абстрактно изображение, нещо като съчетание от струпани един върху друг няколко полумесеца с различни размери и завъртени под различни ъгли, така преплетени, че почти приличаха на лоза. Татуировката беше екзотична и красива, наситеното, тъмно-синьо мастило бе в тон с цвета на очите му. Но като се вгледах по-отблизо, забелязах нещо познато в формата на татуировката, можех да се закълна, че долових слаб блясък от злато по ръбовете на сините линии. Шокирана, едва не изпуснах снимката. Полумесеците са били татуирани върху златната лилия на алхимиците. Обърнах снимката. Отзад беше надраскана само една дума – Маркъс. Маркъс Финч, когато войните на светлината бяха обявили за бивш алхимик. Маркъс Финч, когато алхимиците бяха обявили за несъществуващ. Най-безумното във всичко това беше, че освен ако не броим затворените в специалните поправителни центрове като КИТ, бивши алхимици не съществуваха. Оставаш си алхимик за цял живот. Не можеш да се откажеш. При все това тази отчасти прикрита лилия беше доста силно красноречива. Освен ако Маркъс Финч не си е сменил името, и то така ловко, че това да е обягнало от вниманието на алхимиците. В противен случай излизаше, че Стантън и другите са ме излъгали, когато заявиха, че не са чували за него. Но защо? Да не би зад всичко това да се крие някакво недоразумение или недоверие? Преди седмица бих се заклела,
че е невъзможно Стантън да не ми каже истината за него, обаче сега, след като вече знаех колко предпазливо се подава информацията, или не се подава, започвах да се питам дали е така. Взирах се още малко в снимката, привлечена от тези особени сини очи, които бе невъзможно да забравиш. После я прибрах и се върнах в Амбарут, решена да запазя в тайна тази фотография. Ако алхимиците предпочитат да отричат пред мен съществуването на Маркъс Финч, ще ги оставя да продължават играта си, докато не разкрия защо го правят. Това означаваше, че единствените оставащи следи бяха свързани с Кларънс и изчезналите войни. Все пак и това е някакво начало. Някога, някъде, ще открия Маркъс Финч и ще получа отговори на въпросите си. Изненадах се, като влязох в Амбарут и видях Джил пред нашето общежитие. Разбира се, седеше на сянка и се наслаждаваше на хубавото време, без да се излага на слънчевите лъчи. Накрая тук беше настъпило нещо като есен, макар че почти 30 градуса едва ли бе температурата, която обикновено свързвах с хладното есенно време. Лицето на Джил бе замислено, но светна, като ме видя. Здравей, Сидни. Надявах се да се видим. Сега, като си без телефон, не мога да те открия. Намръщих се. Да, трябва да го сменя. Голяма мъка е без него. Тя кимна съчувствено. Закара ли Соня? Вече е на път към кралския двор и към Михаил, и надявам се, към много по-спокоен живот. Това е добре, каза Джил. После отмести поглед и прехапа устни. Вече я познавах достатъчно добре, за да позная кога събираше смелост, за да ми каже нещо. Знаех също, че е по-добре да не я притискам, затова изчаках търпеливо. Направих го, изрече най-после. Казах на Мика, че свърши. Наистина свърши. Обля ме облегчение. Една грижа по-малко. Съжалявам, пророних съчувствено. Не се съмнявам, че ти е било трудно. Тя отметна една кадрица от лицето си и се замисли. Да. И не. Харесвам го. И бих искала да излизаме заедно, като приятели, ако той го иска. Макар че не зная. Прие го тежко. А нашите общи приятели... Ами точно сега те не са много доволни от мен. Опитах се да не простена. Джил тък му бе затвърдила положението си в Амбарут и си бе намерила приятели, а сега всичко можеше да се срине. Но се надявам да е за добро. С Мика живеем в различни светове, а и без това за мен няма бъдеще с човек. Освен това си мислех доста за любовта. Като например, епическата, всепоглъщащата любов. За миг ме погледна и погледът ѝ омекна. А това не съществуваше помежду ни. Струва ми се, че ако наистина съм с някого, точно това би трябвало да изпитвам. Помислих, че е малко пресилено на нейната възраст да си мисли за епическа и всепоглъщаща любов, но не и го казах. Ще се оправиш ли? Тя рязко се върна към реалността. Да, така мисля. Върху устните й заигра лека усмивка. И след като това приключи, може би Еди ще поиска някой път да излезем, разбира се, извън кампуса. Имайки предвид, че сме роднини. Думите й бяха почти повторение на това, което чух по-предишната нощ в къщата на Кларънс и аз я зяпнах изненадено, когато го осъзнах. Явно не знаеш. Мислех, че след като си съквартирантка с Анджелина. Джил се намръщи. За какво говориш? Какво не зная? О, Боже! Защо, о, защо аз трябва да й съобщя тази новина? Защо не мога да се заключа в стаята си или в библиотеката, отдадена на нещо приятно, като домашните? Еди, хе-ме, предложи на Анджелина да излязат. Не зная кога ще стане, но е решил да й даде шанс. Още не бе поискал колата ми, така че явно още не си бяха определили среща. Джил изглеждаше потресена. Какво? Еди и Анджелина? Но. Той не може да я понася. Нещо се е променило, обясних неуверено. Но не съм сигурна какво. Е, не е нещо като епическа любов, но през последните няколко седмици са се сближили. Съжалявам. Джил изглеждаше много по-съкрушена от това, отколкото от скъсването с Мика. Извърна се и преглътна сълзите си. Всичко е наред. Искам да кажа, че никога не съм го окуражавала. Той навярно си мисли, че все още излизам с Мика. Защо да ме чака? Би трябвало да си има някоя. Джил. Всичко е наред. Ще се оправя. Изглеждаше толкова тъжна, а сетне, колкото и да бе невероятно, но лицето й още повече помръкна. О, Сидни. Сигурно много ще ми се разсърдиш.
Още си мислех за Мика и съвсем се обърках от рязката смяна на темата. Защо? Тя бръкна в раницата си и извади едно лъскаво списание. Беше от ония, в които пишат статии за туризма в Южна Калифорния, цялото изпъстрено с реклами. Една от страниците беше отбелязана и аз отгърнах на нея. Беше реклама на Лия Ди Стефано, на цяла страница, с колаж от снимки на нейни различни модели. И една от снимките беше на Джил. Отне ми повече от един миг, за да проумея. На този кадър тя бе застанала в профил. Джил с слънчеви очила и мека шапка, както и с онзи пъстроцветен шал, който Лия й бе дала. Косата й се стелеше на вълни по гърба й, а лицето й изглеждаше много красиво. Ако не познавах Джил толкова добре, никога нямаше да я свържа с този шикозен модел, макар да бе очевидно, че е морой, поне за тези, които знаеха какво да търсят. Как? Попитах сърдито. Как се случи това? Джил пое дълбоко дъх, готова да поеме вината. Когато се отби, за да остави роклите и ми даде шалчето, тя ме попита дали ще й позволя да ми направи една снимка, за да провери как ще излязат цветовете. Имаше и други аксесуари в колата и аз си ги сложих. Тя искаше да ми докаже, че при подходящо оформление ще успее да прикрие идентичността ми. Но не съм си и помислила. Имам предвид, че тя не ми каза, че ще я използва. Господи, чувствам се като пълна глупачка. Може би не глупава, но определено наивна. Едва не смачках списанието. Бях бясна на Лия. Част от мен много искаше да я даде под съд, заради използване на снимка на непълнолетна без разрешение, но имахме по-сериозни проблеми. Колко широко бе разпространено това списание? Ако Лия е публикувала снимката Джил в списание, което се продава само в Калифорния, може би никой нямаше да я познае. Все пак един модел морой щеше да предизвика най-малко повдигане на вежди. Кой знае какви неприятности ни очакваха за напред? Съжалявам, Сидни, въздъхна Джил. Какво да направя, за да оправя този гаф? Нищо, отрязах аз. Освен да стоиш надалеч от Лия. Прилоша ми. Ще се погрижа за това. Макар че всъщност не знаех какво да предприема. Можех само да се моля никой да не е забелязал снимката. Ще направя каквото е нужно, ако измислиш нещо. Аз. О! Вдигна очи към някой зад мен. Май е по-добре да поговорим по-късно. Погледнах назад. Трей идваше към нас. Още един проблем, с който трябваше да се справя. Добра идея, кимнах. Сърдечните болки и публичността на Джил трябваше да минат на заден план. Тя си тръгна, а Трей приближи към мен. Здравей, Мелбърн, поздрави ме той, като изпробва една от старите си усмивки. Не особено успешно. Не знаех, че още се навърташ наоколо, процедих. Мислех, че си заминал с останалите. Войните на светлината бяха изчезнали яко дим. Трей беше казал преди, че те пътуват в търсене на ловни подвизи, а магистър Анджелети също бе споменал, че се събират от различни части на страната. По всяка вероятност всеки се бе върнал там, откъдето бе дошъл. Смятах, че и Трей просто ще изчезне от хоризонта. Не, поклати глава той. Тук е моето училище, където баща ми иска да остана. Освен това други войни никога не са имали постоянна база тук, в Палм Спрингс. Те се местят там, където. Не успя да довърши, затова аз го направих. Сте получили информация, че има чудовища, които можете най-жестоко да екзекутирате? Не беше така, възмути се той. Ние мислехме, че тя е стригой. И все още го вярваме. Вгледах се в лицето му. Някога си мислех, че ми е приятел. Бях напълно сигурна, че още ми беше. Не и ти. Заради това нарочно изгуби двубоя. Не съм, протестира Трей. Направи го. Видях те как се разколеба, когато трябваше да сразиш Крис. Не искаше да го победиш. Не искаше да убиеш Соня, защото всъщност не си сигурен, че тя е стригой. Той не го отрече. Все още смятам, че те трябва да бъдат унищожени. Както и аз, съгласих се, но размислих. Освен ако съществува начин да ги спасите всичките, но това все още крие много неясноти. Въпреки всичко, което изговорих, докато защитавах Соня, не се чувствах много спокойна да му разкривам нашите тайни и експерименти. Ако войните пътуват наоколо, какво ще стане следващия път, когато пак ще се появят тук? Или дори в Лос-Анджелис? Ще се присъединиш към тях? Ще заминеш ли на следващия лов? Не. Отговорът му бе категоричен. Дори рязък.
В мен се зароди плаха надежда. Решил си да се отделиш от тях. Трудно ми бе да разгадая емоциите, изписани по лицето на Трей, но определено не бяха от щастливите. Не. Те решиха да ни изключат, двамата с баща ми. Ние сме отстранени. Гледах го втренчено няколко мига, загубила дар слово. Не харесвах войните, нито участието на Трей в ордена им, но изгонването му не бе целта ми. Заради мен ли? Не. Да. Не зная. Свира мене. Предполагам, че косвено. Те не обвиняват нито теб лично, нито дори алхимиците. По дяволите, те още искат да са екип с алхимиците. Смятат, че си се държала така, защото си била заблудена. Но аз бях този, който настояваше да те допуснат до арената, който се кълнеше, че всичко ще бъде наред. Така че, те обвиняват мен за грешната преценка и за провала, вследствие от нея. Обвиняват и други, съвета, че се е съгласил да те допусне, охраната, че не е спряла нападението, но това не ми помага да се почувствам по-добре. Единствените прогонени от войните сме баща ми и аз. Аз. Съжалявам. Никога не съм очаквала, че ще се случи нещо подобно. Няма и как да го очакваш, заключи той прагматично, макар и доста унило. До известна степен те са прави. Аз бях този, който те доведе. Вината беше моя и на практика те наказаха баща ми за нещо, което аз извърших. И това е най-лошото от всичко. Трей се опитваше да го дава непокист, но аз успях да прозра истината. Беше се старал толкова усърдно да впечатли баща си, ала всичките му усилия се бяха увенчали само с едно безкрайно унижение. Следващите думи на Трей го потвърдиха. Целият живот на баща ми бе посветен на каузата на войните. Да бъде изритен така. Ами, прие го много тежко. Трябва да открие начин да го върна в редиците им, заради него. Предполагам, че не знаеш къде наблизо се намират лесни за убиване стригой. Не, заявих. Особено след като никой от тях не е лесен за убиване. Поколебах се, неуверена как да продължа. Трей, какво означава това за нас? Разбирам, че вече не можем да бъдем приятели. Особено след като аз, така да се каже, съсипах делото на живота ти. Отново се мярна нещо като бегло подобие на старата му усмивка. Нищо не е съсипано завинаги. Казах ти, че ще се върна в играта. Дори и да не е с убийство на стригой, ще е по някакъв друг начин. Може би, ако науча повече за твоите хора, ще успея да прехвърля мост между нашите две групи и ще можем отново да се обединим и да работим заедно. Това ще ми спечели няколко точки за класацията. Нищо не ти пречи да опиташ, дипломатично го насърчих, макар всъщност да не вярвах, че това ще се случи и той го разбираше. Е, тогава ще си измисля нещо друго, някакъв внушителен подвиг, който ще впечатли толкова яко войните, че ще ме върнат в редиците си. Длъжен съм да го направя. Лицето му отново помръкна, но после усмивката му се върна за кратко, макар и обагрена с оттенък на тъга. Знаеш ли какво друго ме измъчва? Че не мога да поканя Анджелина на среща. Да общувам с вас е едно, но дори и да съм изгонен от редиците на войните, не мога да рискувам да бъда приятел с Моро или Дампир. Още по-малко пък да излизам с жена от тези раси. Имам предвид, че от известно време знаех каква е тя, но можех да си позволя да се правя на глупак. Обаче нападението на арената уби всички шансове за това. Знаеш, че войните не харесват нито едните, нито другите. Дампирите и Мороите. Биха искали да унищожат и тях, просто за сега смятат, че ще е твърде трудно, пък и не е сред приоритетите им. Нещо в думите му ме накара да изтръпна, особено след като си припомних нехайната закана на войните как накрая ще се справят и с Мороите. Алхимиците също не обичаха Дампирите и Мороите, но в никакъв случай не замисляха да ги ликвидират. Трябва да тръгвам. Трей бръкна в джоба си и ми подаде нещо, което се зарадвах да видя. Телефонът ми. Предполагам, че това ти липсва. Да. Грабнах го нетърпеливо и го включих. Не знаех дали ще успея да си го върна и вече се канех да си купя нов. Този беше от 3 месеца и на практика беше демоде. Благодаря ти, че си го опазил. О, Брей. Вгледах се в дисплея. Имам милион съобщения от Брейдан. Не бяхме разговаряли от нощта, в която изчезна Соня. В очите на Трей отново блеснаха закачливите пламъчета, които толкова ми харесваха. Тогава по-добре да му отговориш. Истинската любов не може да чака. Истинска любов ли? Поклатих раздразнено глава. Хубаво е, че пак си тук.
това ми спечели една откровена усмивка. Доскоро. Веднага, щом останах сама, изпратих SMS на Брейден. Съжалявам, че досега бях онемяла в ефира. Но от 3 дни бях изгубила телефона си. Отговорът му долетя почти моментално. На работа съм, но скоро ще имам почивка. Ще прескочиш ли насам? Замислих се за това. Тъй като точно сега не ми висяха на главата никакви животоспасяващи мисии, моментът бе подходящ, като всеки друг. Отговорих му с SMS, че веднага тръгвам от Амбърут. Когато пристигнах в Спенсърс, Брейдан вече беше приготвил любимото ми кафе с мляко. Като пресметнах кога си тръгнала, изчислих колко време ще ми е нужно, за да бъде готово кафето ти точно когато ще се появиш тук. Благодаря. Поех чашата. Чувствах се малко виновна, задето се зарадвах повече на очакващата ме чаша с кафе, отколкото на самия него. Той поговори малко с другия бармен, че ще си вземе кратка почивка, след което ме поведе към една от по-отдалечените маси. Няма да ти отнема много време, започна Брейдан. Зная, че този уикенд навярно имаш доста неща за вършене. Всъщност, нещата вече се поуспокоиха, казах. Той пое дълбоко дъх, демонстрирайки същите решителност и притеснение, както когато ме канеше на срещи. Сидни, поде с тържествен тон, не мисля, че занапред трябва да се срещаме. Задавих се насред глътката. Чакай. Какво? Разбирам колко съсипващо е навярно това за теб, додаде той. Признавам, че и на мен никак не ми е леко. Обаче в светлината на последните събития, стана съвършено ясно, че ти още не си готова за сериозна връзка. Последните събития. Брейдан кимна сериозно. Става дума за семейството ти. Ти провали доста от социалните ни ангажименти, за да бъдеш с тях. Макар подобна семейна привързаност да е достойна за уважение, аз просто не съм създаден за подобни непостоянни отношения. Непостоянни. Продължавах да повтарям като папагал очевидно ключовите думи в речта му. Реших, че е крайно време да се взема в ръце. И така. Позволи ми да говоря без заобикалки. Ти късаш с мен. Той се позамисли. Да. Да, точно това правя. Зачаках някакъв отклик от моя страна. Всепоглъщаща скръб. Да усетя как сърцето ми се разбива. Каквато и да е емоция. Вместо това изпитвах нещо като озадачена изненада. Промърморих. За Брейдан това очевидно бе достатъчен израз на пълната ми разруха. Моля те, не го приемай по-тежко, отколкото е. Аз много ти се възхищавам. Ти си абсолютно най-умното момиче, което някога съм срещал. Но просто не мога да имам сериозна връзка с някой толкова безотговорен като теб. Зяпнах го смаяно. Безотговорен. Брейдан отново кимна. Да. Не бях сигурна откъде започна. Май бе някъде от стомаха ми. Но съвсем внезапно се залях в неудържим смях. Не можех да се спра. Трябваше да оставя върху масата чашата си с кафето, за да не го разлея. Наложи се дори да заровя лице в шепи, за да избърша сълзите си. Сидни. Попита Брейдан предпазливо. Да не би това да е някаква истерична реакция от скръп и отчаяние. Отнеми поне още една минута, за да се успокоя до толкова, че да му отговоря. О, Брейдан, ти ме направи много щастлива. Даде ми нещо, което мислех, че никога няма да получа. Благодаря ти. Посегнах към кафето и се изправих. Той изглеждаше напълно същисан. Хе-ме, няма защо. Излязох от кафенето, още кискаща се като пълна глупачка. През последния месец или горе-долу толкова, всички в моя живот неуморно ми повтаряха колко съм отговорна, колко съм старателна, истински пример за подражание. Как ли не са ме наричали? Но никога, абсолютно никога не са ме наричали безотговорна. И това ми хареса. Глава 24. Тъй като този ден едва ли можеше да стане по-откачен, реших да се отбия при Едриан. Глождеше ме нещо, за което умирах да узная, но досега нямах възможност да попитам за това. Той ми отвори вратата веднага, щом почуках, с четка в ръка. О, рече. Не те очаквах. Да не прекъсвам нещо. Само домашното ми. Отстъпи крачка назад, за да ме пусне да вляза. Не се притеснявай. За мен това не е чак такъв проблем, както би било за теб. Влязох в дневната и много се зарадвах, като видях навсякъде пръснати картини и триножници. Отново си възстановил студиото си за рисуване. Да. Той остави четката и избърса ръцете си с най-близкия парцал.
Сега, след като това място вече не е изследователски център, мога да го върна към обичайния му артистичен стил. Облегна се на гърба на дивана, тапициран с дамаска на шотландско каре и впери поглед в мен, докато аз обикалях платната. Спрях се пред едно от тях. Какво е това? Прилича ми на лилия. Така е, потвърди той. Не се обиждай, но тази лилия е много по-шик от твоята. Ако алхимиците изявят желание да откупят авторските права върху тази творба и започнат да я използват, готов съм да преговаряме. Ще бъде взето под внимание, отвърнах. Все още ми беше смешно от скъсването с Брейдан, а това още повече подобри настроението ми. Макар че се налага да призная, че рисунката ме озадачи до някъде, както често се случваше с неговите абстрактни живописни хрумвания. Лилията, макар и много по-стилизирана и по-шик от добре очертаното и точно изображение върху бузата ми, все още ясно се разпознаваше. Дори бе изпълнена с златна боя. Заобиколена бе от свободно нанесени ярко-червени маски, а около червеното бе добавил нещо като прозрачен кристален мотив в ледено-синьо. Картината бе удивителна, но ако зад всичко това се криеше някакво по-дълбоко значение, то оставаше недосегаемо за мен. Днес си в ужасно добро настроение, отбеляза Адриан. Да не би да имало разпродажба на дрешки в цвят каки. Отказах се да се пробвам в тълкуването на живописта му и се обърнах към него. Не. Брейдан скъса с мен. Самодоволната усмивка на Адриан мигом помръкна. О, мамка му. Извинявай. Не си ли? Искам да кажа, имаш ли нужда от питие? Или ти се иска, хеме, да си поплачеш или нещо друго? Засмях се. Не. Странно, но се чувствам много добре. Изобщо не съм съсипана. А би трябвало, нали? Може би има нещо сбъркано в мен. Зелените очи на Адриан ме огледаха преценяващо. Не мисля. Не всяко скъсване е трагедия. Все пак. Може би заслужаваш нещо, което да те утеши. Изправи се и се запъти към кухнята. Наблюдавах го озадачено, докато вадеше нещо от хладилника и се зарови в чекмеджето с сребърните прибори. Върна се в дневната и ми връчи половин литрова кутия с сладолед Gelato Snar, в комплект с сребърна лъжичка. За кого е това? Попитах, шокирана от жеста му. За теб, очевидно. Нали искаше Gelato Snar? Спомних си вечерта в италианския ресторант. Ами, да. Но не биваше да си правиш труда, да. Е, значи си искала Gelato Snar, обобщи той с желязна логика. Заради това, пък и сделката си е сделка. Каква сделка? Помниш ли, когато каза, че ще изпиеш цяла кутия обикновено безалкохолно, ако не пуша цял ден? Е, направих си труда да изчисля калориите и те се оказаха точно толкова, колкото в една порция от това ледено творение. Можеш ли да повярваш, че това малко нещо съдържа 4 порции? Едва не изпуснах джелатото. Ти. Ти си издържал цял ден без пушене? Всъщност, почти седмица, уточни той. Така че можеш, ако искаш, да изядеш цялата кутия. Защо, за Бога, си го направил? Слисах се. Той свира мене. Е, ти ми отправи предизвикателство. Освен това пушенето е нездравословен навик, нали? Правилно. Все още бях смаяна. Изяж го. Ще се разтопи. Върнах му джелатото. Не мога. Не и докато ме гледаш. Толкова е странно. Може ли да го изям по-късно? Разбира се, съгласи се той и го върна в хладилника. Ако наистина го изядеш, зная каква си. Скръстих ръце, докато той стоеше срещу мен. О! Вирнах брадичка. Адриан ме фиксира с разконцентриращо твърд поглед. Може би всички други си мислят, че отвращението ти към храна е много яко, но не аз. Виждал съм те как гледаш Джил. Ще ти кажа една жестока истина. Ти никога, никога няма да имаш нейното тяло. Никога. Невъзможно е. Тя е морой. Ти си човек. Това е биология. Ти имаш страхотна фигура, от онези, за които повечето жени от твоята раса биха убили, а и би изглеждала още по-добре, ако малко понапълнееш. 2 килограма би било добро начало. Ребрата ти вече няма да се броят. Ще носиш сутиен с по-голям размер. Адриан. Бях ужасена. Ти. Да не си откачил? Нямаш право да ми говориш така. Никакво право. Той се подсмихна. Имам пълното право, Сейдж. Аз съм ти приятел, пък и никой друг няма да ти го каже толкова откровено. Освен това съм цар на нездравословните навици.
Мислиш ли, че няма да разпозная някой такъв навик, когато го видя? Не зная откъде си го прихванала, дали е по наследство от семейството ти, от общуването ти с прекалено много моро или е просто твоя мания, но ти казвам, че не бива да гладуваш. Това е откровено вмешателство. Това е истината, просто каза той. Изречена от някой, който е загрижен и иска твоето тяло да бъде здраво и супер като ума ти. Няма да слушам това, заявих и се извърнах. В мен се развихри смесица от емоции. Гняв. Възмущение. И леко облегчение, колкото и да бе странно. Тръгвам си. Въобще не биваше да идвам. Той отпусна рука върху рамото ми и ме спря. Почакай. Изслушай ме. Обърнах се неохотно. Изражението му оставаше строго, но гласът му се смекчи. Не се опитвам да бъда заядлив или злобен. Ти си последният човек, когото искам да нараня. Но не искам и ти сама да се нараняваш. Можеш да пренебрегнеш всичко, което току-що казах, но трябваше да ти го кажа, разбираш ли? Повече няма да го споменавам. Ти си тази, която контролира живота си. Отклоних поглед, за да скрие напиращите си сълзи. Благодаря, промълвих. Трябваше да съм щастлива, че той нямаше намерение да ми натяква. Вместо това болката в мен не изчезна, все едно Едриан бе отворил стара рана, която се бях опитвала да забравя и да се преструвам, че не съществува. Една грозна истина, която отказвах да призная пред себе си. Знаех, че беше истинско лицемерие от някой като мен, претендиращ, че предпочита да си има работа само с факти и данни. И независимо дали щях да се съглася с него или не, знаех, без никакво съмнение, че той бе прав за едно. Никой друг не ми бе казал това, което той току-що ми заяви в лицето. Защо, впрочем, се отби? Попитаме той. Сигурна ли си, че не искаш моята нова изумителна картина да се превърне в новата емблема на алхимиците? Не успях да се сдържа и леко се засмях. Извърнах се и го погледнах, изпълнена с желание да дам своя принос за рязката смяна на темата. Не. Дойдох заради нещо много по-сериозно. Смехът ми явно го бе успокоил и в отговор ме удостои с една от своите самодоволни усмивки. Трябва наистина да е нещо много сериозно. В онази нощ, когато бягахме от войните, ти как така изведнъж се научи толкова добре да управляваш мустанга? Усмивката му се стопи. Защото го направи, продължих. Шофираше без всякакво колебание. Толкова добре, колкото шофирам аз. Започнах да се чудя да не би някой друг да те е учил. Но дори и да си взимал всеки ден уроци, откакто имаш кола, пак нямаше да си толкова добър. Превключваше скоростите, сякаш цял живот си се оправил с лостове за ръчни скорости. Едриан рязко се обърна и се отдалечи към противоположния край на дневната. Може би съм роден с талант за шофьор, подхвърли той, но не погледна към мен. Странно как толкова бързо си разменихме ролите. Само преди минута той ме бе притиснал в ъгъла, принуждавайки ме да се изправя лице в лице с проблеми, за които не желаях да мисля. Сега, обаче, аз бях на ход. Последвах го до прозореца и го накарах да ме погледне в очите. Права съм, нали? Настоях. През целия си живот си карал с ръчни скорости. Дори и мороите не дават шофьорски книжки на деца, Сейдж, изрече той с вкиснато изражение. Не го извъртай. Много добре знаеш какво имам предвид. От много години си знаел, и то съвсем добре, как да местиш скоростния лост. Мълчанието му беше повече от красноречив отговор, подсказвайки ми, че съм права, независимо, че лицето му си оставаше неразгадаемо. Защо? Настоях. Но сега едва ли не умолително. Всички повтаряха каква изключителна умница съм, как умея да правя връзки между случайни факти и да стигам до забележително проницателни изводи. Но това се оказа отвъд способностите ми, не можех да проумея нещо толкова безсмислено. Защо го направи? Защо се преструваше, че не можеш да караш? Явно милион мисли кръстосваха ума му, никоя, от които не желаеше да сподели с мен. Накрая поклати раздразнено глава. Не е ли очевидно, Сейдж? Не, разбира се, че не е. Направих го, за да имам причина да бъда около теб, такава, която бях сигурен, че няма да отхвърлиш. Смутих се повече от всеки друг път. Но, защо? Защо си искал да го направиш? Защо ли? Попита той на свой ред. Защото бях готов да се задоволя с това, след като не можех да направя другото. Протегна ръце и ме притегли към себе си.
Едната му ръка обви кръста ми, а с другата се плъзна зад врата ми. Повдигна главата ми и сведе устни към моите. Затворих очи и се разтопих, когато цялото ми тяло бе погълнато в тази целувка. Бях нищо. Бях всичко. Тръпки пробягнаха по кожата ми. Огън ме изгори отвътре. Тялото му се притисна още по-близо до моето. Спонтанно го прегърнах през врата. Устните му бяха по-топли и по-меки от всичко, което някога съм си представила, но в същото време пламенни и завладяващо мощни. Моите им отвърнаха жадно и ръцете ми се сключиха още по-плътно. Пръстите му се спуснаха по врата ми, проследявайки очертанията му, като всеки негов допир ме разтърсваше като електрически ток. Но може би най-хубавото от всичко бе, че аз, Сидни Катрин Сейдж, вечно анализираща света около мен, направо престанах да мисля. И беше божествено. Или поне беше така, докато не възвърнах отново способността си да разсъждавам. Разсъдъкът ми и всичките ми тревоги и размисли внезапно надделяха. Отдръпнах се от Ейдриан, въпреки протестите на тялото ми. Побързах да се обърна с гръб към него, знаейки, че очите ми са ужасени и разширени. Какво? Какво правиш? Не зная, отрони той с усмивка. Пристъпи с една крачка към мен. Но съм съвсем сигурен, че и ти го правиш. Не, не. Да не си се приближил още към мен. Не бива пак да го правиш. Разбираш ли? Не можем. Не трябва да. О, Боже! Не. Никога вече. Това бе грешно. Притиснах пръсти към устните си, сякаш за да изтрия от тях всичко, което току-що се бе случило, но най-вече за да си припомня отново сладостта и топлината на устата му върху моята. Бързо отдръпнах ръката си. Грешно ли? Не зная, Сейдж. Честно, това бе най-правилното, което напоследък ми се е случвало. Ала въпреки това запази дистанцията помежду ни. Поклатих глава обезумяло. Как можеш да го кажеш? Много добре знаеш как е. Няма начин. Ами, знаеш го. Хората и вампирите не могат. Не. Нищо не може да има между тях. Между нас. Е, все трябва да е имало нещо някога, поправи ме той, опитвайки се да звучи разумно. Иначе днес нямаше да има дампири. Освен това какво ще кажеш за съхранителите? Съхранителите. Едва не се засмях, но в това нямаше нищо смешно. Съхранителите живеят в пещери и водят битки край лагерния огън заради яхния от опосум. Ако искаш да живееш така, то тогава си добре дошъл. Но ако предпочиташ да живееш в цивилизован свят заедно с нас, останалите, тогава повече не ме докосвай. Ами Роуз, не беше ли лудо влюбен в нея? Имайки предвид откачената ситуация, Ейдриан изглеждаше прекалено спокоен. Може би бях някога. Но това беше. Преди колко? 3 месеца. И, честно, от известно време не се замислям много за нея. Да, още съм наранен и се чувствам някак си използван, но... Реално погледнато, тя вече не е тази, за която постоянно мисля. Не ми се привижда лицето й, когато заспивам. Не се питам за... Не. Отстъпих още малко назад. Не искам да чувам това. Няма повече да го слушам. С няколко бързи стъпки Ейдриан отново се изправи пред мен. Зад мен бе стената, деляха ме единствено броени сантиметри от нея. Нямаше на къде да избягам. Той не направи застрашителни движения, но хвана ръцете ми и ги притисна към гърдите си, докато се навеждаше към мен. Не, ще ме изслушаш. Този път ще ти се наложи да чуеш нещо, което не се вписва в твоя спретнат и идеално подреден свят на логика и здрав разум. Защото това не е разумно. Ала ти си ужасена, повярвай ми, това и мен адски ме плаши, но... Питаме за Роуз. Опитах се да стана по-добър заради нея, но това бе само за да я впечатля, да я накарам да ме желае. Когато обаче съм с теб, искам да съм по-добър, защото... Ами, защото чувствам, че така е правилно. Защото самият аз го желая. Ти ме накара да искам да стана някак си по-значим от самия мен. Искам да бъда безупречен. Ти ме вдъхновяваш с всяко твое действие, с всяка дума, с всеки поглед. Като те гледам, ми приличаш на... На светлина, грееща от човешка плът. Казах го на Хелоуин и държа на всяка казана от мен дума. Ти си най-красивото създание, което съм виждал някога да стъпва по тази земя. А ти дори не го съзнаваш. Нямаш понятие колко си красива или как ярко грееш. Знаех, че трябва да се отскубна, да издърпам ръцете си от неговите. Но не можех. Още не. Ейдриан. И аз зная, Сейдж, продължи той, с плъмтящи очи.
Зная какво вие, алхимиците, изпитвате към нас. Не съм глупав и повярвай ми, опитах се да те избия от главата си. Но на този свят няма достатъчно алкохол или изкуство, или друго средство за отвличане на вниманието, за да го постигна. Трябваше да спра да ходя при Улф, защото ми бе прекалено трудно да съм толкова близо до теб, макар и само да се преструвахме, че се бием. Не можех да понеса да те докосвам. За мен бе агонизиращо мъчение, защото това означаваше нещо за мен, а знаех, че не означава нищо за теб. През цялото време си повтарях, че трябва да стоя на страна, а ласетне все си намирах разни извинения. Като колата, например. Или каквото и да е друго, само за да бъда отново край теб. Хейдан беше гадняр, но поне докато беше с него, имах основание да спазвам дистанция. Едриан още държеше ръцете ми, лицето му бе напрегнато, паникьосано и отчаяно, докато изливаше сърцето си пред мен. Моето сърце пък биеше до пръсване, изпълнено с безброй емоции. Имаше онова отнесено, далечно изражение, същото, което добиваше, когато духът го завладяваше и го караше да бъбри несвързано. Молех се да е тъкмо това, някаква лудост, причинена от духа. Това трябваше да е. Нали? Казва се Брейдан, изрекох най-после. Макар и бавно, но успях да укротя тревогите си и до някъде да си възвърна самоконтрола. Но дори и без него ти имаше милион причини да пазиш дистанция. Ти каза, че знаеш какво изпитваме. Но дали е така наистина? Издърпах ръцете си от неговите и посочих към бузата си. Знаеш ли какво всъщност означава златната лилия? Това е обещание, клетва за определен начин на живот и ценност на система. Не можеш да захвърлиш с лека ръка нещо такова. Това няма да ми позволи, дори да го искам. А, честно казано, аз не го искам. Вярвам в това, което правим. Едриан ме измери с прям и спокоен поглед. Не се опита отново да стисне ръцете ми, но и не се отдръпна. Ръцете ми се почувстваха болезнено празни без неговите. Този начин на живот и тази ценност на система, които тъй ревностно браниш, са те използвали и продължават да те използват. Третират те като част от някаква машина, на която не е позволено да мисли. А ти струваш много повече. Някои части в системата си имат недостатъци, признах. Но принципите ни са солидни и аз вярвам в тях. Действително има разделение между хора и вампири, между мен и теб, което никога не може да бъде нарушено. Ние сме твърде различни. Не сме предопределени да бъдем такива, каквито и да било. Никой от нас не е предопределен да бъде нещо или да прави каквото и да било, възрази той. Ние решаваме какви ще бъдем. Веднъж ми каза, че тук няма жертви, че ние имаме силата и пълното право да избираме какви искаме да бъдем. Не се опитвай да обръщаш думите ми срещу мен, предупредих го. Защо? Попита той, с лека усмивка на устните. Те са дяволски добри. Ти не си жертва. Ти не си пленница на тази лилия. Можеш да бъдеш каквото си пожелаеш. Можеш да избереш каквото поискаш. Прав си. Отдръпнах се, а той не се възпротиви. И аз не избирам теб. Ето какво пропускаш в цялата работа. Едриан застина. Усмивката му се стопи. Не ти вярвам. Подсмихнах се. Нека да отгатна. Защото отвърнах на целувката ти. Тази целувка ме бе накарала да се почувствам по-жива от всякога, от много седмици насам. И имах чувството, че той го знае. Не, поклати глава Едриан. А защото тук никой друг не те разбира така, както те разбирам аз. Зачаках да продължи. Това ли е всичко? Нямаш ли намерение да поясниш какво имаш предвид? Тези негови зелени очи отказваха да ме освободят от плена си. Не мисля, че е необходимо. Трябваше да отвърна поглед в страни, макар че не бях сигурна защо. Ако ме познаваш толкова добре, тогава ще разбереш защо си тръгвам. Сидни. Запътих се забързано към вратата. С Богом, Едриан. Втурнах се навън, до някъде изплашена, че отново ще се опита да ме хване. Ако го бе сторил, не бях сигурна дали бих могла да си тръгна. Но той не ме докосна. Не направи усилие да ме спре. Чак когато стигнах до средата на поляната пред сградата, посмях да се озърна назад. Едриан стоеше там, облегнат на касата на вратата. В очите му сякаш бе стаено цялото му сърце. А собственото ми сърце се разкъсваше в гърдите ми. Но лилията на бузата ми припомняше коя съм аз. Извърнах се и се отдалечих, без да поглеждам назад.